Осмо Римско, за втори път, вече в края на Бородинското сражение, избягал от батареята на Раевски, Пьер тръгна с тълпи войници подола към Князково, стигна до превързочния пункт и като видя кръв и викове и стенания, бързо отмина по. Нататък заедно с тълпите войници, сред които се бе вмъкнал, едничкото, което от цялата си душа, желаеше сега Пьер, беше по-скоро да се измъкне от тия страшни впечатления, в които бе живял през този ден, да се върне в обикновените условия на живот и да заспи в стаята си на своето легло. Той чувстваше, че само в обикновените условия на живот ще може да разбере себе си и всичко, което бе видял и изпитал. Но никъде нямаше тия обикновени условия на живот. Макар, че тук по пътя, из който вървеше той, не свиреха гиолета и куршуми, от всички страни беше все същото, което бе и там, на поле сражението. Същите страдащи, измъчени и понякога странно равнодушни лица, същата кръв, същите войнишки шинели, същите звукове на стрелба, макар и далечна, но все още изпълваща с ужас. Освен това беше задушно и имаше прах. След като извървя около три версти по Можайското шосе, Пьер седна от едната му страна. Здрачът се спусна над земята и тътнежът на урадията затихна. Пьер легна облакатен и дълго лежа тъй, Загледан в движещите се край него сенки в тъмнината. Непрекъснато му се струваше, че срещу него лети Гиоле с страшно свистене. Той трепваше и се привдигаше. Не помнеше колко време бе стоял тук. Посред нощ пристигнаха трима войници, домъкнаха вършини, настаниха се до него и почнаха да стъкват огън. Войниците, поглеждайки изпод вежди Пиер, накладоха огън, сложиха над него котелка, начупиха вътре сухари, и пуснаха сланина. Приятният мирис на тлъстата гозба се сливаше с миризмата на дима. Пиер стана и въздъхна. Войниците, те бяха трима, ядяха без да обръщат внимание на Пиер и си приказваха: Ами ти от кои беше?. Обърна се неочаквано един от войниците към Пиер, като очевидно подразбираше стоя въпрос онова, което мислеше и Пиер. А именно: Ако искаш да ядеш, ще ти дадем. Но само ни кажи честен човек ли си, асли, аз, аз ли, рече Пьер, усещайки необходимостта да смали колкото може общественото си положение, за да бъде по-близко до войниците и да го разбират по-добре. Аз всъщност съм опълченски офицер, само че моята дружина я няма тук. Дойдох за сражението и изгубих хората си. Гледай ти, рече един от войниците. Друг поклати глава: Е, че хъпни си, ако искаш чурбица, рече първият облиза дървената си лъжица и я подаде на Пиер. Пиер приседна до огъня и почна да яде чорбица, тая гозба, която беше в котелката и която му се стори най-вкусна от всички ястия, които бе ял някога. Докато наведен над котелката, той загребваше жадно пълни лъжици и ги изяждаше една след друга и лицето му, огряно от огъня, можеше да се види. Войниците го гледаха мълчаливо. Ти на къде трябва да вървиш, кажи, попита го пак един от тях. Трябва да отида в Можайск. Ти значи си господар? Да. А как те казват? Пьотр Кирилович. Е? Пьотр Кирилович, да вървим, ние ще те заведем. Войниците заедно с Пьер тръгнаха към Можайск в пълна тъмнина. Петлите пееха вече, когато стигнаха Можайск и почнаха да изкачват стръмното градско възвишение. Пьер вървеше заедно с войниците, забравил съвсем, че неговата странно приемница беше долу в подножието и че той бе отминал. Не би си спомнил това. В такива състояние на обърканост се намираше, ако насред страмнината не бе се сблъскал с Берейтора си, който бе ходил да го търси из града и сега се връщаше в странно приемницата. Берейторът позна Пиер по шапката му, която се белееше в тъмнината. Ваше сиятелство, рече той. Ние бяхме се отчаяли вече. Какта е пешком, накъде тъй? Заповядайте. Ах да, каза Пиер. Войниците се поспряха. Е, какво намерили хората си?» Рече един от тях. «Хайде, с Богом, Пьотр Кирилович беше, нали? С Богом, Пьотр Кирилович!» Обадиха се и други гласове. «С Богом», каза Пиер и тръгна с Берейтора си към странно приемницата. «Трябва да им дам нещо», помисли Пиер, като се пипна за Джоба. «Не, не трябва», каза му някакъв глас. В стаите на странно приемницата нямаше място. Всички бяха заети. Пьер отида на двора и легна в каляската си, като се зави през глава. Девето римско, щом сложи глава на възглавницата, Пьер усети, че заспива, но изведнъж ясно, почти както в действителност, се чуха изстрели, бум-бум-бум, чуха се охкания, викове, цопване на снаряди, замириса на кръв и барут и го обзечувство на ужас и на страх от смъртта. Той оплашено отвори очи и дигна глава изпод шинела. В двора беше тихо. Само при портата вървеше някакъв вестовой, като разговаряше с съдържателя и шляпаше из кълта. Над главата на Пиер, под гредите на тъмния покрив на дъщения навес, изпърпаха гълъби, подплашени от неговото привдигане. Из целия двор бе разлят кротък, радостен за Пиер в този миг, силен мирис на странно приемница, мирис на сено, и Катран, между двата черни навеса, се виждаше чистото звездно небе. Слава Богу, че това го няма вече. Помисли Пиер и пак се зави през глава. О, колко е ужасен страхът и как позорно му се отдадох! А те, те през всичкото време, до край бяха твърди и спокойни. Помисли той. Те за пиер бяха войниците, ония, които бяха на батареята и ония, които го нахраниха, и ония, които се молеха на иконата. Те. Тия странни, непознати немо до сега те, ясно и рязко се отделяха в мисълта му от всички други хора. Да бъдеш войник, просто войник, помисли Пиер, заспивайки. Да влезеш с цялото си същество в тоя общ живот, да се проникнеш от онова, което ги прави такива. Но как да смъкнеш от себе си всичко излишно, дяволското, всичкото бреме на този външен човек? Едно време можех да бъда такъв. Можех, както исках, да избягам от баща си можех, след дуела с Долохов, да бъда изпратен като войник и във въображението на Пиер изпъкна обедът в клуба, на който той извика на дуел Долохов и благодетелят му в Туржок. И после пред него изпъква тържествената трапезна ложа. Това става в английския клуб. И някой познат, близък, скъп, седи на края на масата. Да, това е той. Благодетелят. Но нали той умря? Помисли Пиер. Да, умря но аз не знаех, че е жив. И колко ми е мъчно, че умря, и колко ми е драго, че пак е жив. На едната страна на масата седяха Анатол, Долохов, Несвицки, Денисов и други такива. Категорията на тия хора беше също тъй ясно определена в душата на Пьер през съня му, както и категорията на Ония, които той наричаше те, и тия хора, Анатол, Долохов, викаха силно и пееха но през техните викове се чуваше гласът на благодетеля, който говореше, без да млъкне, и звукът на думите му беше също тъй, многозначителен и непрекъснат, както тътнежът на полесражението, но беше приятен и успокояващ. Пиер не разбираше какво говори благодетелят, но знаеше, категорията на мислите бе също тъй ясна в съня му, че благодетелят говореше за доброто, за възможността да бъдеш такъв, каквито бяха те. И те от всички страни, със своите прости, добри, твърди лица, обкръжаваха благодетеля. Но те, макар, че биха добри, не поглеждаха Пиер, не го познаваха. Пиер искаше да привлече към себе си вниманието им и да им каже нещо. Той се надигна, но в същия миг, нозете му истинаха и се оголиха. До срамя го и той закри с ръка нозете си, от които наистина бе паднал шинелът. За миг оправяйки шинела. Пьер отвори очи и видя същите навеси, стълбове, двора. Но сега всичко беше синкаво, светло и покрито лекичко с бляскави точици от руса или слана. Съмва се, помисли Пьер. Но не, това е друго. Аз трябва да чуя до край и да разбера думите на благодетеля, той пак се скри под шинела. Но вече нямаше нито трапезната ложа, нито благодетеля. Имаше само мисли, изразявани ясно с думи, мисли, които някой говореше, или пък самият Пьер премисляше. По-късно, спомняйки си тия мисли, макар че те бяха предизвикани от впечатленията през този ден, Пьер беше убеден, че някой извън него му ги приказваше. Струваше му се, че наяве той никога не е могъл да мисли тъй и тъй да изразява мислите си. Войната е най-мъчното подчиняване човешката свобода на Божиите закони, казваше един глас. Простотата е покорност на Бога от него не можем избяга. И те са прости. Те не приказват, а вършат. Казаната дума е сребро, а не казаната – злато. Човек не може да владее нищо, докато се страхува от смъртта, а който не се страхува от нея, не му принадлежи всичко. Ако нямаше страдание, човек не би имал граници за себе си, не би познавал самия себе си. Най-мъчното нещо е, продължаваше да мисли или да чува на сън Пьер, да можеш да съчетаеш в душата си значението на всичко. Всичко ли да се съчетае? Каза си Пиер. Не, не да се съчетаят. Мислите не могат да се съчетават. А трябва всички тия мисли да се спрягат заедно, ето какво е потребно. Да, да се спрягат заедно, да се спрягат заедно. Повтаряше си с вътрешен възторг Пиер, чувствувайки, че с тия именно, само с тия думи се изразява онова, което той иска да изрази, и се разрешава целият въпрос, който го измъчва. Да, трябва да се спрягат, време е да се спрягат. Трябва да се впряга, време е да се впряга, ваше сиятелство. Ваше сиятелство, повтори нечи глас, трябва да се впряга, време е да се впряга. Беше гласът на Берейтора, който будеше Пиер. Слънцето грееше право в лицето на Пиер. Той погледна калния двор на странно приемницата, сред който войниците пояха при кладенеца мършави коне, и от портите, на който излизаха каруци. Пьер се извърна с отвращение и, затваряйки очи, отново се тръщна върху седалката на каляската. Не, аз не искам това, не искам да виждам и да разбирам това. Искам да разбера онова, което ми се откри на сън. Още една секунда и бих разбрал всичко. Но какво да правя? Да се спрегнат заедно. Но как да се спрегне заедно всичко? И Пиер с ужас почувствува, че цялото значение на онова, което бе видял и мислил в съня си, бе разрушено. Берейторът, кочияшът и съдържателят казаха на Пиер, че един офицер дошъл и съобщил, че французите наближават Можайск и че нашите се изтеглят. Пьер стана, заповяда да впрягат и да го настигнат и тръгна пеша през града. Войските се изтегляха и оставяха около 10 000 ранени. Тия ранени се виждаха в дворовете и по прозорците на къщите и се трупаха по улиците. И с улиците около колите, които трябваше да откарват ранените, се чуваха викове, псовни и удари. Пьер даде настигналата го каляска на един познат ранен генерал и тръгна заедно с него за Москва. По пътя Пьер научи за смъртта на Шурия си и за смъртта на княз Андрей. Екс, на 30 Пьер се върна в Москва. Почти до заставата го срещна адютантът на граф Растопчин. Ние ви търсим навсякъде, каза адютантът. Графът непременно иска да ви види. Моли ви веднага да отидете при него по много важна работа. Без да се отбива в къщи, Пьер взе файтон и отиде при главнокомандуващия. Граф Растопчин едва тая сутрин бе пристигнал в града от извънградската си вила в Соколники. Вестибюлът и приемната в дома на графа бяха пълни с чиновници, дошли по негово искане или за да получат заповеди. Василчиков и Платов се бяха видели вече с графа, и му бяха обяснили, че е невъзможно да се защищава Москва и че тя ще бъде изоставена. Макар, че тия известия бяха скривани от жителите, чиновниците и началниците на различните учреждения знаеха, че Москва ще бъде в ръцете на неприятеля, както знаеше това и граф Растопчин, и те всички, за да снемат от себе си отговорността, бяха дошли при главнокомандуващия с въпроси как да постъпят с поверените им учреждения. Тък му, когато Пиер влизаше в приемната, пристигналият от армията куриер излизаше от графа. Куриерът безнадежно махна с ръка на въпросите, с които се обръщаха към него, и мина през залата. Докато чакаше в приемната, Пиер оглеждаше с уморени очи различните, стари и млади, военни и цивилни, важни и неважни чиновници, които бяха в стаята. Всички изглеждаха недоволни и неспокойни. Пиер се приближи до група чиновници, един от които му беше познат. Той се поздрави с Пьер и продължи разговора си с другите. Ако е да ги изпратим и да ги върнем, не е опасно. Но в такова положение за нищо не можеш да отговаряш. Ами чена, той пише, каза друг, като сочеше печатан лист, който държеше. Това е друга работа. Това е необходимо за народа, каза първият. Какво е това? Попита Пиер. Ами нов позив. Пиер го взе и зачете. Светлейшият княз, за да се съедини по-скоро с войските, които отиват при него, мина от сам Можайск и се установи на сигурно място, дето неприятелят няма веднага да го нападне. Оттук му се изпратиха 48 топа с снаряди и Светлейшият казва, че ще защищава Москва до последна капка кръв и че е готов да се сражава дори и с улиците. Вие, братлета, не обръщайте внимание, че учрежденията са затворени. Преписките трябва да се приберат а пък ние ще се разправим с злодееца, както си знаем. Когато стигне до там, ще ми потрябват и градски, и селски юнаци. Аз ще ги викна ден-два преди това. А сега няма нужда и за това мълча. Добре е да се излезе с брадва, не е лошо и с рогатина, но най-добре е с три забивили. Французинът не е по-тежък от ръжен сноп. Утре следобед дигам и верската богородица, и ще я занеса в Екатерининската болница при ранените. Ще светим вода. Те ще оздравеят по-скоро. И аз съм здрав сега. Болеше ме окото, но сега гледам с четири ловно-вилнообразно копие, употребявано при лов на мечки. Бележка на преводача, а пък на мене военни ми казаха, рече Пиер, че в града никак няма да се бият и че позицията. Е, да, му за това приказваме рече първият чиновник. А какво значи това? Болеше ме окото, но сега гледам с четири, попита Пиер. Графът имаше ечемик, отговори адютантът, като се усмихна. И той много се тревожеше, когато му казах, че хората идеха да питат как е. А вие, графе, каза неочаквано адютантът, като се обърна усмихнат към Пиер, чухме, че сте имали семейни тревоги. Че уж графинята, вашата съпруга. Аз не съм чул нищо, каза равнодушно Пиер. А вие какво чухте? Не, нали знаете, хората често измислят. Аз казвам каквото съм чул. Е, какво сте чули? Ами, разправят, все със същата усмивка отговори адютантът, че графинята, жена ви, се готви да замине за чужбина. Навярно празни работи. Може би, каза Пиер, като гледаше разсеяно наоколо си. Кой е тоя?» попита той посочвайки един среден на ръст стар човек в чист син кафтан, с бяла като сняг голяма брада, със също такива вежди и румено лице. Той е ли? Това е един търговец, т.е. той е съдържател на странно приемница Верещагин. Вие сте чули, може би, историята с прокламацията? Ах! Той е, значи, Верещагин, рече Пиер, като се вглеждаше в твърдото и спокойно лице на стария търговец, и търсеше в него изражение на изменничество. Той не е същият. Този е бащата на Оня, който е написал прокламацията, каза адютантът. Оня, младият, е в ареста и майче лошо го чака. Едно старче с звезда и друг, чиновник немец с кръст на шията, се приближиха до разговарящите. Знаете ли, разказваше адютантът, това е заплетена история. Появи се тогава, преди около два месеца, тая прокламация. Донесоха на графа. Той заповяда да се разследва. Ето Гаврило Иванич издирвал. Тая прокламация е минала точно през 63 ръце. Отива при едного. От кого сте я получили? От Еди кого? Той отива при тоя. Вие от кого? И така нататък стигнали до Верещагин. Недоучено търговче, знаете, любезно търговче, каза усмихнат адютантът. Питат го, кой ти я даде? и главното, че ние знаем от кого е има. Той нямаше от кого други го да има, освен от директора на пощата. Но личеше, че са се оговорили. Казва, от никого аз я съставих. Тъй и доложиха на графа. Графът заповяда да го повикат. Кой ти даде прокламацията? Аз я съчиних и нали знаете графа? Рече с горда и весела усмивка адютантът. Той кипна ужасно. А пък и помислете. Такова нахалство, лъжа и упоритост. А, разбирам. На графа му е било необходимо Оня да посочи Ключарев, рече Пиер. Съвсем не му е било необходимо, каза изплашено адютантът. Ключарев и без това имаше греховце и за това го заточиха. Но работата бе в това, че графът беше много възмутен. Че как можеш ти да я съчиниш? Дума графът. Взе от масата той е хамбургски вестник. Ето я. Ти не си я съчинил. Аз я превел и си я превел отвратително, защото ти глупако не знаеш и френски. И какво мислите? Не, казва. Аз не чета никакви вестници, аз я съчиних. А като е тъй, ти си изменник. Аз ще те предам на съда и ще те обесят. Казвай, кой ти я даде? Никакви вестници не съм виждал, аз я съчиних, така и остана. Графът повика и бащата, но он я държи на своето и го дадоха под съд и го осъдиха, струва ми се на каторжна работа. Сега бащата е дошъл да моли за него. Но противен хлапак. Знаете ли, такова едно търговско синче, конте съблазнител, слушал някъде лекции и вече смята, че никой не може да се мери с него. Ей такъв един хубостник. Баща му има странно приемница тука, до каменния мост, и в странно приемницата, знаете, имаше голяма икона на Всевишния, изобразен в едната ръка с скиптър, в другата, с златно кълбо и кръст отгоре, та да той взел тая икона, занесъл я е за няколко дни в къщи и какво направил? Намерил един мерзавец живописец. Единайсто римско, посред то е нов разказ, извикаха Пиер при главнокомандуващия. Пиер влезе в кабинета на граф Растопчин. Когато той влезе Растопчин, смръщен, търкаше с ръка челото и очите си един среден на ръст човек приказваше нещо и щом влезе Пиер, млъкна и излезе. А, здравейте, велики войне, каза Растопчин, щом оня човек излезе. Чухме за вашите пролесе с едно. Но въпросът не е в това. Моун Шер, Ентре Ноус 2, вие масон ли сте? Каза граф Растопчин със строг тон. Сякаш това беше нещо лошо, но той имаше намерение да прости. Пьер мълчеше. Моун Шер, Есуис Биен Информе 3. Но знам, че има масони и масони и надявам се, че вие не принадлежите към уния, които под предлог, че спасяват човешкия род, искат да погубят Русия. Едно знаменити подвизи, две между нас, драги, три, драги мой, аз много добре зная. Да, аз съм масон, рече Пьер. На ударение виждате ли, мили? На вас не може да не ви е известно – мисля, че господа Сперански и Магницки са изпратени, дето трябва. Същото бе направено и с господин Ключарев, същото и с други, които под предлог, че ще издигнат Соломоновия храм, мъчеха се да разрушават храма на отечеството си. Вие можете да разберете, че за това има причини и че аз не бих могъл да изпратя на заточение тукашния директор на пощата, ако той не беше вреден човек. Сега на мене ми е известно, че вие сте му изпратили екипажа си, за да замина от града и че дори сте приели да пазите неговите книжа. Аз ви обичам и не ви желая злото, и тъй като вие сте двойно по-млад от мене, като баща ви съветвам да прекратите всякакви връзки с хора от този род и вие самият колкото може по-скоро да напуснете града. Но каква е графе, вината на Ключарев? Попита Пиер. Моя работа е да знам това, а не ваша. Да ме разпитвате. Викна Растопчин. Ако го обвиняват, че е разпространявал прокламациите на Наполеон, това не е доказано. Рече Пьер, без да гледа Растопчин и Верещагин. Ноус уай Воло, едно. Изведнъж се намръщи Растопчин и прекъсна Пьер, като викна по-силно отпреди. Верещагин е изменник и предател, който ще получи заслужено наказание. Каза Растопчин, с такава пламтяща злоба, с каквато приказват хората, когато си спомнят някое оскърбление. Но аз не съм ви повикал да обсъждате моите работи, а за да ви дам съвет или заповед, както обичате. Моля ви да прекъснете връзките с такива господа, като Ключарев, и да си заминете от тук. Аз ще изгоня от главата на когото и да е. И като се сепна, че май беше кряскал на Безухов, който още не бе виновен за каквото и да било, хвана ръката на Пьер и му каза приятелски. Нол сомес е ло вей ди ан десаст републик е тиен ай, посла темпс ди дайр дегенти улессес е толс, цеукс, куи он, а файре е мой. Понякога главата ми се замайва. Е. Биен моун шер, ку е кю волс фай тес, волс персон неолемент, две. Едно, тъкмо това е въпросът. Две ние сме в навечерието на обществено бедствие и аз нямам време да бъда любезен с всички, които имат работа с мене. И тъй, драги, какво предприемате вие, вие лично? Май Риен, отговори Пиер, все тъй без да дигне очи и без да промени изражението на замисленото си лице. Ами нищо. Графът се намръщи. Анцон сил ди оми мон шер. Децъм ето си таут, цекюе дис. Ей бон ентендеур салут, Довиждане, мили. Ах, да, викна му той от вратата. Вярно ли е, че графинята е попаднала в лапичките Де Сейнц, Ди Ло Социете Ди Един приятелски съвет. Махайте се по-скоро, ето какво ще ви кажи. Блажен е, който може да слуша. Светите отци от обществото на Исус, Пиер не отговори нищо и намръщен и сърдит, какъвто никога не бяха го виждали, излезе от разтопчин. Мръкваше се вече, когато си дойде в къщи. Осем различни хора го посетиха тази вечер секретарят на комитета, полковникът от неговия батальон, управителят на имотите му, мажордомът и разни молители. Всички имаха различни работи с Пьер, които той трябваше да разреши. Пьер не разбираше нищо, не се интересуваше от тия работи и на всички въпроси даваше само такива отговори, които биха го освободили от тия хора. Най-сетне, когато остана сам, той разпечата и прочете писмото от жена си. Те, войниците на батареята, княз Андрей е убит, старецът. Простотата е покорност на Бога. Трябва да се страда. Значението на всичко. Трябва да се спряга заедно. Жена ми ще се омъжва. Трябва да забравя и да разбера. И като се приближи до леглото, тръщна се отгоре му, без да се съблича, и тут так си заспа. Когато на другия ден сутринта се събуди, мажордомът дойде да доложи, че нарочно изпратен от граф разтопчин полицейски чиновник, е дошъл да узнае заминал ли е или дали заминава граф Безухов. Десетина различни хора, които имаха работа с Пьер, го чакаха в салона. Пьер набързо се облече и вместо да отиде при уния, които го чакаха, тръгна към задния вход и оттам излезе през портите. От тогава и до края на разоряването на Москва, никой от домашните на Безухови, въпреки всички търсения, не видяха вече Пьер и не знаеха да е той. 12 римско до 1 септември, т.е. до навечерието на неприятелското влизане в Москва, Ростови стояха в града. След постъпването на Петя в казашкия полк на Оболенски и заминаването му за Белая церков, дето се формираше тоя полк, графинята бе обзета от страх. Мисълта, че и двамата и сина са на война, че и двамата излязоха изпод крилото и че днес или утре всеки от тях, а може би и двамата могат да бъдат убити, както тримата сина на една нейна позната, за първи път сега, това лято, изпъкна с жестока яснота в ума й. Тя се опитваше да изиска Николай да си дойде, искаше тя самата да отиде при Петя да го настани някъде в Петербург, но излезе, че едното и другото са невъзможни. Петя не можеше да бъде върнат освен заедно с полка си или чрез преместване в друг действуващ полк. Николай се намираше нейде в армията, и след последното си писмо, в което подробно описваше срещата си с княжна Маря, не се обаждаше. Графинята по цели нощи не спеше и когато заспиваше, сънуваше, че синовете й са убити. След много съвети и преговори, графът най сетне измисли средство да успокои графинята. Той премести пети от полка на Оболенски в полка на Безухов, който се формираше около Москва. Макар, че Петя оставаше на военна служба, при това преместване графинята имаше отехата, че ще вижда поне единия от синовете си под своето крило и се надяваше да нагласи своя Петя, тъй, че вече да не го изпуска и да го записва винаги в такива служебни места, отдето да не попадне никак в сражение. Докато само Никалъс беше в опасност, на графинята и се струваше, и тя дори се чувстваше виновна за това, че обича най-големия повече от всичките си останали деца. Но когато най-малкият, немирникът Петя, който не се учеше, чупеше всичко в къщи и беше дотегнал на всички, той е чипонос Петя, с веселите си черни очи, свежа руменина и едва поникнал мъх по бузите, попадна там, при тия големи, страшни, жестоки мъже, които там нещо се сражават и намират нещо радостно в това. Тогава на майката се стори, че тък му него е обичала повече много повече от всичките си деца. Колкото по ударение наближаваше времето, когато трябваше да се върне в Москва очакваният Петя, толкова повече растеше безпокойството на графинята. Тя мислеше вече, че никога не ще дочака това щастие. Присъствието не е само на Соня, но и на обичната и Наташа. Дори на съпруга дразнеше графинята. Какво ме интересуват те, никой друг не ми трябва освен Петя, мислеше тя. През последните дни на август, Ростови, получиха второ писмо от Николай. Той им пишеше от Воронежка губерния, дето бе изпратен за коне. Това писмо не успокои графинята. Като знаеше, че единият и син е вън от опасност, тя още по-силно почна да се тревожи за Петя. Макар, че почти всички познати на Ростови бяха изпозаминали още от 20 август, макар всички да увещаваха графинята да заминат колкото може по-скоро, тя не искаше да слуша за заминаване, докато не се върнеше нейното съкровище, обожаемият Петя. На 28 август Петя пристигна. Болезнено страстната нежност, с която майката го посрещна, не се хареса на 16-годишния офицер. Макар, че майка му бе скрила от него намерението си да не го изпуска вече изпод крилцето си, Петя разбра замислите й и страхувайки се инстинктивно да не се разнежничи с майка си, да не стане като жена, тъй си мислеше той държа се студено с нея, избягваше я и през престоя си в Москва беше изключително с Наташа, към която винаги изпитваше особена, почти любовна братска нежност. Поради обикновеното безгрижие на графа на 28 август, нищо още не бе готово за заминаване и очакваните от Рязанското и Краймосковското село Каруци, за да се натовари от къщи цялото имущество, дойдоха едва на 30. От 28 до 31 август цяла Москва беше в залисия и движение. През Дорогомиловската застава всеки ден докарваха и разкарваха из Москва хиляди ранени в Бородинското сражение, а хиляди каруци с жителите и имуществата им излизаха през другите застави. Въпреки позивите на Растопчин, или независимо от тях, или като последица от тях, из града се разпространяваха най-противоречиви и чудновати новини. Един разправяше, че е заповядано никой да не заминава. Друг, напротив, казваше, че са дигнали всички икони от църквите и че насила сила изселват всички. Някой разправяше, че след Бородинското имало друго сражение, в което французите били разбити. Друг казваше, напротив, че цялата руска войска е унищожена. Някой разправяше за московското опълчение, което с духовенството начало щяло да отиде на три гори Друг тайничко разказваше, че на Августин е заповядано да не заминава, че са заловени изменници, че селените се бунтуват и ограбват ония, които заминават, и така нататък, и така нататък, но това само се разправяше, а всъщност и ония, които заминаваха, и ония, които оставаха. Макар, че още не бе станал съветът в Фили, на който бе решено да се изостави Москва. Всички чувствуваха, макар и да не го казваха, че Москва непременно ще бъде оставена и че колкото е възможно по-скоро трябва да се махат и да спасяват имуществото си. Чувствуваше се, че всичко изведнъж трябва да се разкъса и промени, но до първи още нищо не се бе променило. Както престъпникът, когато водят на смърт, знае, че след малко ще трябва да загине, но все още поглежда наоколо си и оправя на криво наложената си шапка, така и Москва продължаваше неволно обикновения си живот, макар да знаеше, че е близко времето на гибелта, когато ще се разкъсат всички условни отношения в живота, на който бяха свикнали да се подчиняват. През тия три дни, които предшествуваха за вземането на Москва, цялото семейство Ростови имаше различни житейски залисии. Главата на семейството, граф Иля Андрейч, ходеше непрекъснато из града, събирайки от всички страни слуховете, които се носеха, а вкъщи даваше общи, Повърхностни и бързи нареждания по приготовленията за заминаване. Графинята надзираваше прибирането на нещата, беше недоволна от всичко и ходеше подир Петя, който непрестанно бягаше от нея. Ревнуваше го от Наташа, с която той прекарваше всичкото си време. Единствена Соня се разпореждаше с практическата страна на работата прибирането на нещата. Но напоследък Соня беше особено тъжна и мълчалива писмото на Николас, в което той споменаваше за княжна Маря, предизвика в нейно присъствие радостните разсъждения на графинята, че тя виждала Божи пръст в срещата на княжна Маря с Николас. Когато Болконски беше годеник на Наташа, аз никак не се радвах, каза графинята, но винаги съм желала и имам предчувствие, че Николенка ще се ожени за княжната. И колко хубаво би било това! Соня чувствуваше, че това беше истина, че единствената възможност за поправяне работите на Ростови беше нитбата за богата мома и че княжната беше добра партия. Но много и беше мъчно. И макар, че и беше мъчно, или може би тъкмо поради скръпта си, тя пое върху себе си всичките тежки грижи по нарежданията за прибирането и натоварването на нещата и по цели дни беше заета. Когато трябваше да заповядат нещо, графът и графинята се обръщаха към нея. Петя и Наташа, напротив, не само, че не помагаха на родителите си, но най-често дотягаха и пречеха на всички в къщи. И почти целият ден, техните тичания, викове и безпричинен смях се чуваха из къщи. Те се смееха и радваха съвсем, не защото имаше някаква причина за смеха им. Но им беше радостно и весело на душата и затои, каквото и да се случеше, за тях всичко беше причина да се радват и смеят. На петя му беше весело, че като бе заминал от къщи момче, върнал се бе, както всички му казваха, юнак мъж. Весело му беше, че си е вкъщи, че от Белая Церков, дето нямаше надежда да участвува скоро в сражение, се намери в Москва. Дето тия дни ще се бият. И най-главно, весело му беше от това, че Наташа, на чието настроение той винаги се подчиняваше, беше весела. Наташа пък беше весела защото твърде дълго беше тъжна и сега нищо не й напомняше причината на тъгата и беше здрава. Тя беше весела още и поради това, че имаше човек, който се възхищаваше от нея. Възхищението на другите беше оная смазка на колелата, която беше необходима, за да може машината й да се движи съвсем свободно и Петя се възхищаваше от нея. А най-важното, те бяха весели, защото войната бе до сам Москва, че ще се сражават до заставите, че раздават оръжие, че всички бягат, заминават за някъде, че изобщо става нещо необикновено, което винаги е радостно за човека, особено за млад човек. 13 римско на 31 август, събота. Всичко в къщата на Ростови беше сякаш обърнато с главата нагоре. Всички врати бяха разтворени, всичките мебели изнесени или пренесени другаде, огледалата и картините свалени. В стаите имаше сандъци, разхвърлено сено, опаковъчна хартия и въжета. Селени и прислуга ходеха с тежки стъпки по паркета. В двора се бяха натъпкали селски каруци, някои вече натоварени догоре и увързани, други още празни. Гласовете и стъпките на многобройната прислуга и на дошлите с коли селени се чуваха, викайки се един друг из двора и в къщата. Графът от заранта бе заминал за някъде. Графинята, която имаше главоболие от залисията и шума, лежеше в новата диванна, с оцетни компреси на главата. Петя не беше в къщи. Той бе отишъл у един другар, с когото смяташе да се преместят от опълчението в действуващата армия. Соня присъствуваше в залата при опаковането на кристала и порцелана. Наташа седеше на пода в своята опустошена стая, посред разхвърлени рокли, панделки, шарфове и загледана неподвижно в пода – държеше в ръце стара бална рокля, същата, вече излязла от мода, с която за първи път беше на Петербургския бал. Наташа се срамуваше, че не прави нищо, когато всички в къщи бяха толкова заети и от сутринта на няколко пъти се опита да се залови за работа. Но щеше да върши това без сърце. А тя не можеше и не умееше да върши нещо не с цялото си сърце, не с всичките си сили. Тя постоя над Соня при опаковането на порцелана, искаше да помогне. Но Тутък си я остави и отиде да прибира своите неща. Отначало и беше весело да раздава роклите и панделките си на горничните, но сетне, когато останалото трябваше все пак да се стегне, това и се стори отекчително. Доняша, ти ще ги прибереш, нали, миличка? Нали? Нали? И когато Доняша на драго сърце обеща да направи всичко, Наташа седна на пода, взе старата си бална рокля и се замисли съвсем не за онова, което трябваше да я занимава сега. Замислеността, която бе обзела Наташа, се прекъсна от приказките на момичетата в съседната слугинска стая и от техните бързи стъпки от слугинската стая до задната входна площадка. Наташа стана и погледна през прозореца. На улицата бе спрял грамаден керван ранени. Момичетата, лакеите и бавачката, готвачите, кочияшите, форейторите и момчетата от готварницата бяха застанали до портите и гледаха ранените. Наташа метна бяла нос на кърпа върху косите си и като я придържаше с две ръце за крайчетата, излезе на улицата. Бившата економка, бабичката Мавра Козминишна, се отдели от множеството до портите, отиде до една каруца с гюрук от лико и заприказва с лежащия в каруцата млад, бледен офицер. Наташа приближи на няколко крачки и спря боязливо, като продължаваше да придържа кърпата и да слуша какво казва икономката. Е, как значи, вие нямате никого в Москва, каза Мавра Кузминишна. По-удобно ще ви бъде да сте някъде на квартира. На, да речем, у нас. Господарите заминават. Не знам дали ще позволят, рече със слаб глас офицерът. Ето началника. Попитайте го. И той посочи един дебел майор, който се връщаше по улицата покрай редицата каруци. Наташа с оплашени очи погледна ранения офицер в лицето и веднага тръгна срещу майора. Може ли да останат ранени у нас в къщи? Попита тя. Майорът, усмихнат, допря ръка до козирката. Кого искате, мамзел? Каза той, като присви очи и се усмихна. Наташа повтори спокойно въпроса си и лицето, и цялото й държане, макар че продължаваше да държи кърпата, си за крайчетата, бяха тъй сериозни, че майорът престана да се усмихва и като се замисли отначало, сякаш се питаше доколко може да се позволи това, отговори утвърдително. О, да, защо не, може, рече той. Наташа наведе леко глава и с бързи крачки се върна при Мавра Козминишна, която стоеше до офицера и с жално съчувствие разговаряше с него. Може, той каза, може, рече шепнешком Наташа покритата каруца, с офицера зави двора на Ростови и десетки коли, сранени почнаха по покана на градските жители да завиват в дворовете и да спират до входовете на къщите по Поварская улица. На Наташа явно се харесаха тия отношения с нови хора извън обикновените условия на живота. Заедно с Мавра Зминишна, тя се помъчи да повика в техния двор, колкото може повече ранени. Все пак трябва да кажете на татко си, рече Мавра Козминишна. Нищо, нищо, Нима не е все едно. За един ден ще се преместим в салона. Можем да им дадем всичките наши стаи. Ех, и вие, госпожице, все ще измислите нещо. Ами че дори в пристройката да бъде или в празната стая, или при бавачката. Пак трябва да се попита. Добре, ще попитам. Наташа се завтече в къщи и през полуотворената врата влезе на пръсти в диванната, отдето лъхаше на оцет и на хофманови капки. Спита ли, мамо? Ах, какъв ти сън! Каза, събуждайки се графинята, която току-що бе задрямала. Мамо, миличка, рече Наташа, като коленичи пред майка си и приближи лице до нейното. Виновна съм, простете ми, никога вече няма да правя това, събудих ви. Изпратиме ме Мавра Козминишна, тук докараха ранени офицери, ще позволите ли? Те няма да да се дянат. Аз зная, че ще позволите, говореше тя бързо, без да си поеме дъх. Какви офицери? Кого са докарали? Нищо не разбирам, каза графинята. Наташа се засмя, графинята също се усмихна слабо. Знаех, че ще позволите, така и ще кажа. И като целуна майка си, Наташа стана и тръгна към вратата. В залата тя срещна баща си, който се бе върнал в къщи с лоши известия. Ей, на, дочакахме, каза графът с неволно раздразнение. И клубът затворен, и полицията се изтегля. Татко, нали няма нищо, че каза хранените да дойдат у дома? Каза му Наташа. Разбира се, нищо, отговори разсеяно графът. Не е там въпросът ти моля те сега да не се занимаваш с празни работи, а да помагаш за прибирането и да тръгваме, да тръгваме, да тръгваме утре. И графът предаде на мажордома и на слугите същата заповед. На обеда върналият се Петя разправеше новините, които бе донесъл. Той каза, че днес народът вземал оръжие от Кремъл, че макар в позива на Растопчин да е казано, че той ще обяви два-три дни по-рано, вече положително е дадено нареждане утре всички да отидат с оръжие на три гори и че там ще стане голямо сражение. Графинята поглеждаше с плах, ужас веселото, пламнало лице на сина си, когато разправяше това. Тя знаеше, че каже ли една дума, рече ли да помоли Петя да не отива в това сражение. Тя знаеше, че той се радва за това предстоящо сражение. Той ще каже нещо за мъжете, за честа, за отечеството, нещо такова безсмислено, мъжко, упорито, срещу което не може да се възразява и работата ще се развали, и затова, надявайки се, че ще нареди да заминат до тогава и да вземе със себе си Петя като защитник и покровител, не каза нищо на Петя, а след обеда повика графа и го помоли с сълзи на очи да нареди тя да замине по-скоро, още тая нощ, ако е възможно. С женската неволна хитрост на любовта, тя, която досега проявяваше пълно безстрашие, каза, че ще умре от страх, ако тая нощ не заминат. Тя не се преструваше, сега се боеше от всичко. 14 римско месхус, която бе ходила при дъщеря си, още повече засили страха на графинята, като разказа какво е видяла в магазина за спиртни напитки на улица Мясницкая. Навръщане тя не могла да мине по улицата до от тълпа пияни хора, които вилнеели пред питейния магазин. Взела файтон и минала по околна уличка. И Файтунджията й е разправил, че народът разбивал бъчвите в питейния магазин и че тъй било заповядано. След обяда всички уростови почнаха с възторжена припряност да прибират нещата и да се приготвят за заминаването. Старият граф, който изведнъж се залови за работа, целият следобед непрекъснато сновеше от двора до вкъщи и обратно, като викаше неразбрано на забързалите хора, и ги караше да бързат още повече. Петя се разпореждаше на двора. Соня, поради противоречивите заповеди на графа, не знаеше какво да прави и съвсем се объркваше. Слугите тичаха по стаите и двора, като викаха, спореха и шумяха. И Наташа изведнъж се залови за работа с присъщата и за всичко страстност. И първо на месата и в прибирането на нещата бе посрещната с недоверие. От нея все очакваха шеги, не искаха да й се подчиняват. Но тя с упоритост и страстност искаше да й се подчиняват, ядосваше се, едва не плачеше, че не я слушат, и най сетне успя да ги накара да й повярват. Първият и подвиг, който изтруваше грамадни усилия, но и даде власт, беше нареждането на килимите. В къщата на графа имаше скъпи губелинс и персийски килими. Когато Наташа се залови за работа, в залата имаше два отворени съндъка. Единият напълнен почти догоре с порцелан, другият с килими. Имаше още много порцелан, наслаган по масите и носеха още от килера. Трябваше да почват нов, трети съндък и слугите дойдоха за него. Гублени, чакай, Соня, ние и така всичко ще приберем, рече Наташа. Не може, госпожице, опитвахме вече, каза бюфетчикът. Не, чакай, моля ти се. И Наташа почна да вади от съндъка обвитите в хартия блюда и чинии. Блюдата тук, в килимите, каза тя. Дано можем килимите да наредим в три съндъка, рече бюфетчикът. Чакай, моля ти се. И Наташа бързо и сръчно почна да преглежда. Тия не трябват, рече тя за киевските чинии. Тия да, тя в килимите, каза тя за саксонските чинии. Я остави Наташа. Стига, ние ще ги наредим, рече окорно Соня. Ех, госпожице, каза мажордомът. Но Наташа не отстъпи, извади всички неща, и почна отново бързо да ги нарежда, като се реши, че съвсем няма защо да вземат лошите домашни килими и излишната посъдина. Когато всичко бе извадено, почнаха наново да го нареждат. И наистина, като изхвърлиха всичко ефтино, което нямаше смисъл да вземат със себе си. Всичко ценно прибраха в двата съндъка. Не се затваряше само капакът на съндъка с килимите. Можеха да се извадят някои неща, но Наташа настояваше на своето. Тя нарежда, прережда натиска, накара Петя, когато увлече в работата по прибирането и бюфетчика да натискат капака и сама правеше отчаяни усилия. Стига, Наташа, каза и Соня. Виждам, че си права, но извади поне горния. Неща, извика Наташа, като придържаше с едната си ръка падналите върху изпотеното и лице коси, а с другата натискаше килимите. Натискай де, Петка, натискай, Василич, натискай, викаше тя килимите бяха натиснати и капакът се затвори. Запляскала ръце, Наташа запищя от радост и от очите й бликнаха сълзи. Но то беше за миг. Тято такси започна друга работа и сега вече напълно и се довериха и графът не се сърдеше, когато му казваха, че Наталия или Нишна е отменила заповедта му и слугите дохождаха при Наташа да я питат да увързват ли вече каруцата или не и достатъчно ли е натоварена. Работата спореше благодарение разпоредбите на Наташа. Непотребните неща се оставяха, а най-ценните се прибираха най-нагъсто. Но колкото и да се блъскаха всички слуги, докъсно през нощта не можа да се прибере всичко. Графинята заспа и графът отложи заминаването за сутринта и отиде да спи. Соня и Наташа спаха в диванната, без да се събличат. Тая нощ през улица Поварска я прекараха един нов ранен и мавра Козминишна, застанала до портите – каза да влязат в двора на Ростови. Той е ранен според Мавра, Кузминишна беше много важен човек. Возеха го в каляска, цялата закрита с кожена завеса и със спуснат гюрук. На капрата заедно с коларя седеше един стар почтен камердинер. В една кола отзад пътуваха доктор и двама войника. Заповядайте у нас, заповядайте. Господарите заминават, цялата къща е празна. Рече бабичката, обръщайки се към стария слуга, Ех, отговори камердинерът и въздъхна. Кой знае дали ще го закараме? В Москва ние си имаме и наша къща, но е далеч пък и никой не живее там. Заповядайте у нас, нашите господари имат всичко в изобилие. Рече мавра Козминишна. Какво много ли е зле? Добави тя. Камердинерът махна с ръка. Не вярвам, че ще го закараме жив. Трябва да питаме доктора. И камердинерът слезе от капрата и отиде до колата от дире. Добре, рече докторът. Камер динерът отново отиде до каляската, погледна вътре, поклати глава, заповяда на кочияша да завие в двора на Ростови и се спря при Мавра Кузминишна. Господи, Исус е Христе, рече тя. Мавра Кузминишна предложи да внесат ранения в къщи. Господарите няма да кажат нищо, рече тя. Но трябваше да се избегне изкачването по стъпалата и затова внесоха ранения в пристройката, и го оставиха в предишната стая на Месхус. Той ранен беше княз Андрей Болконски. 15 то Римско настъпи последният ден на Москва. Времето беше ясно, есенно. Денят неделен. Както в обикновените неделни дни, камбаните на всички църкви биеха за литургия. Никой като че не можеше още да проумее онова, което очакваше Москва. Само два показателя за състоянието на обществото сочиха положението, в което се намираше Москва простолюдието, т.е. съсловието на бедните хора и цените на предметите. Фабричните работници, слугите и селените, събрани в грамадна тълпа, дето се бяха смесили и чиновници, семинаристи и дворяни, то е ден рано сутринта, отидоха на три гори. Като постоя там и не дочака разтопчин и се убеди, че Москва ще бъде изоставена, тая тълпа се пръсна из Москва по питейните заведения и странно, приемниците. А и цените показваха положението на работите през този ден. Цените на оръжието, на златото, на каруците и конете непрекъснато се качваха, а стоиността на книжните пари и цените на градските вещи непрекъснато спадаха. Тъй, че към обят имаше случаи, когато скъпи стоки, например платове, се купуваха и се откарваха на половин цена. А за един селски кон се плащаха 500 рубли колкото пък за мебелите, огледалата и бронзовите украшения, те се даваха без пари. В солидния и стар дом на Ростовит, разлагането на предишните условия на живот се прояви много слабо. По отношение на хората стана само това, че от грамадния брой слуги през нощта изчезнаха трима души, но нищо не бе откраднато. А по отношение цените на предметите излезе, че 30-те каруци, дошли от селата, бяха грамадно богатство, за което мнозина завиждаха и за които предлагаха на Ростови грамадни суми. Не само, че за тия каруци предлагаха грамадни суми, но още от вечерта и рано сутринта на 1 септември в двора у Ростови дохождаха вестовои и слуги, изпратени от ранени офицери, довличаха се и някои ранени, настанени у Ростови и в съседните къщи. И молеха прислугата на Ростови да ходатайствува да им дадат каруци, за да заминат от Москва. Мажордомът, към когато се отнасяха с такива молби, макар и да съжаляваше ранените, решително отказваше, като отговаряше, че дори не смее да доложи на графа. Колкото и нещастни да бяха оставащите ранени, очевидно бе, че дадеш ли една каруца, нямаше защо да не дадеш и друга, а дадеш ли всички, ще трябва да дадеш и екипажите си. 30 каруци не можеха да спасят всички ранени, а в общото бедствие не можеше да не мислиш за себе си и за семейството си. Тъй мислеше мажор думат за сметка на господаря си. Като стана сутринта на 1 септември, граф Илян Дрейч излезе тихичко от спалнята, за да не събуди за спалата чак призори графиня и в лилавия си копринен халат излезе на входната площадка. Каруците с увързан багаж бяха в двора. До входната площадка бяха екипажите. Мажордомът бе застанал до входа, разговаряйки с един старик вестовой, и с един млад бледен офицер с превързана ръка. Като видя графа, мажордомът направи многозначителен и строг знак на офицера и вестовоя за да се отдалечат. Е, какво готово ли е всичко, Василич, каза графът, потърка плешивата си глава и погледна добродушно офицера и вестовоя, кимайки им с глава. Графът обичаше нови лица. Веднага може да се впряга ваше сиятелство. Чудесно, щом се събуди графинята. Бога напред. А вие, господа? Обърна се той към офицера. У нас ли сте? Офицерът дойде по-наблизо. Бледното му лице, неочаквано пламна. Заля се с ярка червенина. Граф е, много ви моля, позволете ми. За Бога, да се прислоня някъде в някоя от вашите каруци. Не нося нищо със себе си. Стига ми на каруцата. Все едно, не бе успял още офицерът да довърши и вестовоят се обърна към графа със същата молба за своя офицер. Ах, да, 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 каза бързо графът. Много ми е драго, много ми е драго. Василич, разпореди се там да се освободят една или двете лиги. Е там. Какво? Каквото трябва. С някакви неопределени изрази, заповядвайки нещо, каза графът. Но в същия миг горещият израз на благодарност у офицера укрепи вече онова, което той заповядваше. Графът погледна наоколо си. В двора, на портите, в прозореца на пристройката се виждаха ранени и вестови. Всички гледаха графа и се приближаваха към входната площадка. «Заповядайте в галерията, ваше сиятелство, какво ще наредите там за картините», рече мажордомът. И графът влезе заедно с него в къщата, повтаряйки заповедта си да не отказват на ранените, които молят да заминат. «Че защо, не, може да се разтовари нещо», добави той стих таинствен глас, като че се страхуваше да не го чуе някой. Графинята се събуди в 9 часа и Матриона Тимофеевна, бивша нейна горнична, която изпълняваше сега по отношение на графинята длъжността шеф на полицията, дойде да доложи на своята предишна госпожица, че Мария Карловна е много оскърбена и че летните рокли на госпожиците не бива да останат тук. На въпросите на графинята защо Месхус е оскърбена, установи се, че са свалили съндъка и от каруцата, че развързват багажите от каруците и ги свалят, а качват ранените, за които графът, поради добродушието си, заповядал да ги вземат. Графинята нареди да помолят мъжа и да иде при нея. Какво е това, мили, чух, че пак сваляли нещата? Знаеш ли, Моц Хере, виж какво исках да ти кажа. Моц Хере, миличка графиньо. Дойде при мен един офицер, молят ме да им дам няколко каруци за ранените. Нещата, нали, могат да се купят, а помисли какво ще им бъде на тях, ако останат. Вярно, у нас са в двора, ние сами ги повикахме, има офицери. Знаеш ли, мисля си, наистина, Моцхере, ето Моцхере, нека ги закарат, за къде ще бързаме. Графът каза това плахо, както приказваше винаги, когато ставаше дума за пари. А графинята бе свикнала стоя тон, винаги предшествуван, нещо, което опропастяваше децата, като някоя постройка на галерия, оранжерия, създаване на домашен театър или музика. И бе свикнала и смяташе за дълг винаги да се бори срещу онова, което се изразяваше стоя плахтон. Тя прие своя покорно плачещ вид и каза на мъжа си. Слушай, графе, ти докара работите до там, че за къщата не ни дават нищо, а сега и цялото наше, детско, състояние искаш да разсипеш та нали ти самият казваше, че в къщи има имот за 100 хиляди. Аз, приятелю, не съм съгласна и не съм. Твоя воля. За ранените има правителство. Те знаят. Виж, там от среща у още завчера изнесоха всичко до сламка. Ей така правят хората. Само ние сме глупаци. Ако не мене, децата поне са Графът замаха с ръце и без да каже нещо, излезе от стаята. Татко, за какво се разправяхте? Каза му Наташа, която влезе след него в стаята на майка си. За нищо? Какво те интересува? Ядосано рече графът. Не, аз чух, каза Наташа. Но защо мамичка не иска? Какво те интересува? извика графът. Наташа се дръпна до прозореца и се замисли. Татенце Берг пристигна у нас, рече тя, гледайки през прозореца. 16-римско, Берг. Зетят на Ростови беше вече полковник с Владимир и Анна на Шия и заемаше все същото спокойно и приятно място помощник началник штаба, помощник на първото отделение на началник штаба на втория корпус. На 1 септември той пристигна в Москва от армията. В Москва той нямаше какво да прави. Но бе забелязал, че всички от армията молеха да ги пуснат да отидат в Москва и там вършеха нещо и той също така сметна за необходимо да помоли да го пуснат по домашни и семейни работи. В своето стегнато фейтонче, с чифт, дористи охранени кончета, същите каквито имаше един княз, Берг спря пред къщата на тъста си. Той обгледа внимателно каруците в двора и като се изкачи на входната площадка, извади чиста носна кърпичка и върза възел. От вестибюла, сплъзгащ нетърпелив, вървеж, Берки изтича в салона, прегърне графа, целуна ръка на Наташа и Соня, и бързо попита за здравето на мама. Какво ти здраве сега? Е, разправяй, рече графът. Как са войските? Отстъпват ли? Или ще има пак сражение? Само пред вечният бог, татко, каза Берг. Може да реши съдбата на отечеството. Армията плъмти от дух на геройство, и сега вождовете се събраха, тъй да се каже на съвещание. Какво ще стане, не се знае, но аз ще ви кажа изобщо, татко, че за той геройски дух истинското древно мъжество на руските войски, което те, то, поправи се той, показаха или проявиха в тая битка на 26-ти. Няма никакви достойни думи, за да се опишат. Аз ще ви кажа, татко. Той се удари в гърдите, също както се удреше един генерал, който разказваше в негово присъствие, макар и малко късно, защото трябваше да се удари в гърдите при думите «Руската войска». Ще ви кажа откровено, че ние, Началниците. Не само не трябваше да подкарваме войниците или нещо такова, но ние едва можехме да удържаме тия, тия. Да, мъжествени и древни подвизи, каза той бързо-бързо. Ако искате да знаете, генерал Барклай детоли жертвуваше живота си навсякъде начало на войските, а нашият корпус беше поставен върху склона на едно възвишение. Можете да си представите. Сега Берк разказа всичко, което бе чул да разправят през това време. Наташа го гледаше, без да откъсва очи, сякаш търсеше в лицето му решението на някакъв въпрос. И това го смущаваше. Такова геройство изобщо, каквото показаха руските войни, не може да си представи човек и да го възхвали достойно, каза Берг, като се обърна и погледна Наташа, усмихвайки се в отговор на нейния упорит поглед, сякаш искаше да измекчи. Русия не е в Москва, тя е в сърцата на нейните синове, не е ли тъй, татко? Рече Берг. В това време от диванната излезе графинята с уморено и недоволно изражение. Берг бързо скочи, целуна на ръка на графинята, осведоми се за здравето й и, изразявайки съчувствие с клатене на глава, се спря до нея. Да, мамо, аз наистина ще ви кажа тежки и тъжни времена за всеки русин. Но защо се безпокоите толкова? Вие ще успеете да заминете. Не разбирам какво правят слугите, Рече графината на мъжа си. Преди малко ми казаха, че нищо не е готово. Та трябва все пак някой да се разпореди. Ето на, ще съжаляваме за митенка. Така край няма да има. Графът поиска да каже нещо, но личеше, че се въздържа. Стана от стола си и отиде до вратата. В това време Берг, уж за да се изсекне, извади кърпичка и гледайки възела, се замисли, като поклати глава тъжно и много значително. А пък аз, татко, имам една голяма молба към вас, рече той. Хе, ме», каза графът и се спря. Минавам преди малко край дома на Юсупови, каза смеейки се Берг. Управителят ми е познат, дотърча и ме попита няма ли да купите нещо. Аз се отбих, знаете от любопитство, и видях едно шкафче и туалетна масичка. Вие знаете как Верушка желаеше това и как ние спорихме, когато заговори за шкафчето и туалетната масичка, Берг, без да ще, мина в радостен тон за своето добро обзавеждане в къщи. Просто прелест, издърпва се и е с английска секретна ключалка, знаете ли, а на Верочка отдавна и се искаше. Та иска ми се да й направя сюрприз. Видях в двора у вас толкова много от тия селени. Дайте ми, моля, един, аз ще му платя добре и... Графът се намръщи и поискашля. Помолете графинята, аз не се разпореждам. Ако е затруднително, моля, няма нужда, рече Берг. На мене за верочка само много би ми се искало. Ах, пръждосвайте се всички подяволите, подяволите и подяволите, викна старият граф. Главата ми се е замаяла и излезе от стаята. Графинята заплака. Да, да, мамичко, тежки времена, каза Берг. Наташа излезе с баща си и сякаш мъчно съобразявайки нещо, отначало тръгна след него, а сетне се завтече надолу. На входната площадка беше Петя, заед да въоръжава слугите, които щяха да заминат от Москва. В двора все те стояха на товарените коли. На две от тях въжата бяха развързани и на едната се качваше офицер, подкрепен от вестовоя си. «Знаеш ли за какво?» Обърна се Петя към Наташа. Наташа разбра, че Петя искаше да каже за какво са се скарали баща им и майка им. Тя не отговори за това, че татко искаше да даде всичките каруци за ранените, рече Петя. Василич ми каза, според мене, според мене, изведнъж почти кресна Наташа, като извърна озлобеното си лице срещу Петя. Според мене това е такава мръсотия, такава мерзост. Такава... Не знам. Нима ние сме някакви немци. Гърлото й затрепери от конвулсивни ридания. И тя, страхувайки се да не загуби сили и да не излее на празно злобата си, обърна се и се втурна нагоре по стълбата. Берг седеше до графинята и роднински почтително я отешаваше. Графът се разхождаше с лула в ръка и стаята, когато Наташа, с обезобразено от злоба лице, нахлу като буря в стаята, и с бързи стъпки се приближи до майка си. Това е мръсотия, това е мерзост, закрещя тя. Не може да бъде вие да сте заповядали това. Берг и графинята с недоумение и оплаха я гледаха. Графът се спря до прозореца и се вслуша. Мамичко, това не може. Погледнете какво става в двора, извика тя. Те остават. Какво ти е? Кои те? Какво искаш? Ранените кои? Това не може, мамичко. Това на нищо не прилича. Не, мамичко, миличка, не бива така, простете, моля ви се, миличка. Мамичко, за какво ни е на нас всичко, каквото ще пренесем, погледнете само какво става на двора. Мамичко. Това не може да бъде. Графът бе застанал до прозореца и без да обръща лице, слушаше думите на Наташа. Изведнъж той засумтя и приближи лице до прозореца. Графината погледна дъщеря си, видя посраменото и заради нея лице, видя вълнението й, разбра защо мъжът и не се обръща да я погледне и се озърна смутено около себе си. Ах, правете каквото щете! Нима аз преча някому! Каза тя, като все още не отстъпваше. Мамичко, гълъбче, простете ми. Но графинята отблъсна дъщеря си и се приближи до графа. Моун разпореди каквото трябва. Аз не знае това, каза тя, като наведе виновно очи. Яйцата? Яйцата ще учат кокошката. Рече през щастливи сълзи графът и прегърна жена си, която беше доволна, че може да скрие на гърдите му посраменото си лице. Татенце, мамичко! Може ли да разпоредя? Може ли? Питаше Наташа. Ние все пак ще вземем всичко най-необходимо. Каза тя. Графът кимна утвърдително и Наташа хукна така, както тичаше на гоненица, през залата, в вестибюла и по стъпалата, на двора. Слугите се събраха около Наташа и не можеха да повярват на чудноватата заповед, която тя им предаде, докато самият граф не потвърди от името на жена си заповедта. Всички каруци, да се дадат за ранените, а съндъците да се отнесат в килерите. Като разбраха заповедта, слугите с радост и старание се заловиха за новата работа. Сега на прислугата това не е само, че не изглеждаше чудновато, но напротив, изглеждаше, че не можеше да бъде иначе. Също както четвърт час, преди това, никому не се виждаше чудно, че оставят ранените, а вземат нещата. Дори им се виждаше, че не може да бъде иначе. Сега всички вкъщи, Сякаш се отплащаха, че по-рано не са се заловили за това, почнаха усърдно новата работа по настаняването на ранените. Ранените изполна излизаха от стаите си и с радостни, бледи лица обкръжиха каруците. В съседните къщи също се разчу, че има каруци и в двора на Ростови почнаха да идат ранени и от другите къщи. Много ранени моляха да не свалят багажа, а само да ги качат отгоре. Но започналата веднъж работа по снемането на нещата не можеше вече да се спре. Все едно беше всичко ли ще оставят или половината. В двора имаше невдигнати съндъци с посадина, с бронзови украшения, с картини, с огледала, които през миналата нощ тъй грижливо бяха прибирани. И все търсеха и намираха възможност да стоварят това и онова и да се освободят още и още каруци. Още четворица може да се вземат, каза управителят. Аз давам моята кола, че инак да ще ги турим. Дайте колата за моите дрехи, Рече графината. Доняша ще седне при мене в каретата. Дадоха и колата за гардероба и я изпратиха да вземе ранени през две къщи. Всички от къщи и прислугата бяха весело оживени. Наташа бе във възторжено щастливо оживление, което отдавна не бе изпитвала. Де да го вържем? Питаха слугите, като нагласяваха един съндък в тясната задна част на каретата. Трябва поне една каруца да се остави. С какво е пълен? Попита Наташа с книгите на графа. Оставете го. Василич ще го прибере. Той не трябва. В бричката беше препълнено с хора. Съмняваха се да ще може да седне Пьотр Илич. Той на капрата. Нали на капрата, Петя, извика Наташа. И Соня непрекъснато тичаше. Но целта на нейните грижи беше противоположна на Наташината. Тя прибираше нещата, които трябваше да останат, записваше ги по искането на графинята и гледаше да вземат със себе си колкото може повече. 17 римско, след един часа, четирите впрегнати и натоварени ростови екипажа бяха пред входа. Колите с ранените излизаха една след друга от двора. Каляската, в която возеха княз Андрей, минавайки край входната площадка, привлече вниманието на Соня, която нагласяваше заедно с едно от момичетата седалката за графинята в нейната грамадна висока карета, докарана пред входа. Чия е тая каляска? попита Соня, като надникна от прозореца на каретата. Та нима не знаехте, госпожице, отговори горничната. Ранен княз, нощува у нас и ще пътува също с нас. Но кой е той? Как се казва? Ами че предишният наш годеник, княз Булконски, отговори с въздишка горничната. Казват, че бил на умиране. Соня изкочи от каретата и отърча при графинята. Облечена вече за път, с шал и шапка уморена, графинята се разхождаше из салона, очаквайки домашните си, за да поседят при затворени врати и да се помолят преди тръгване. Наташа не беше в стаята. «Маман», каза Соня, «княз Андрей е тук, ранен, на умиране. Пътува с нас». Графинята оплашено отвори очи, хвана Соня за ръката и се озърна. Наташа промълви тя. В първия миг и за Соня, и за графинята това известие – Имаше само едно значение. Те познаваха своята Наташа и ужасът. Какво ще стане с нея, като научи това, заглушаваше от тях всяко съчувствие към човека, когато и двете обичаха. Наташа още не знае, но той пътува с нас, каза Соня. Казваш на умиране? Соня кимна. Графинята прегърна Соня и заплака. Господните пътища са незнайни. Помисли тя, като усещаше, че във всичко, което ставаше сега, Почваше да прозира криещата се по-рано от хорските очи всемогъща ръка. Е, мамо, всичко е готово. За какво говорите? Попита с оживено лице Наташа, която влезе ти чешком в стаята. За нищо, каза графината. Щом е готово, да тръгваме. И графината се наведе над чантичката си, за да скрие разстроеното си лице. Соня прегърна Наташа и я целуна. Наташа я погледна въпросително. Какво правиш? Какво се е случило? Нищо, не, нещо много лошо за мен е ли? Какво?, питаше чувствителната Наташа. Соня въздъхна и не отговори нищо. Графът, Петя, Месхус, Мавра, Козминишна, Василич влязоха в салона и след като затвориха вратите, всички седнаха и мълчаливо, без да се гледат един друг, поседяха няколко секунди. Пръв стана графът и като въздъхна високо, почна да се кръсти пред иконата. Всички направиха същото. След това графът почна да прегръща Мавра Козминишна и Василич, които оставаха в Москва. И в същото време, когато те хващаха ръката му и го целуваха по рамото, той ги потупваше леко по гърба и им повтаряше нещо неясно, ласкаво, успокоително. Графинята влезе в стаята с иконите и Соня я намери там, коленичила пред останалите на стената отделни икони. Най-скъпите поради семейните предания икони носеха със себе си. На входната площадка и в двора слугите, които заминаваха, въоръжени от Петя с кинжали и саби, спъхнати в ботушите панталони и пристегнати с каиши и пояси, се сбогуваха с уния, които оставаха. Както винаги при заминаване много неща бяха забравени и ненатъкмени, както трябва и доста дълго два малакеи стояха от двете страни на отворената вратичка и стъпалцата на каретата, готови да поемат и настанят графинята докато прислужничките тичаха с възглавнички и вързобчета от къщата до каретата, до каляската, до бричката и обратно. Винаги всичко ще изпозабравят, каза графинята. Ти нали знаеш, че аз не мога да седя тъй? И Доняша, стиснала зъби и без да отговаря, сукорно изражение на лицето се втурна в каретата да нарежда на ново седалката. Ах, тия хора! Рече графът, като заклати глава. Старият кочияше Фим, Единствен, с когото графинята се решаваше да пътува, седнал високо на капрата си. Дори не поглеждаше какво правят зад него. От 30 годишния си опит, той знаеше, че няма скоро да му кажат с Бога напред. И че и когато кажат, още два пъти ще го спрат и ще изпратят да донесат забравени неща. Че и след това още веднъж ще го спрат и самата графиня ще надникне към него през прозорчето и ще го помоли за Бога да кара по-предпазливо по надолнищата. Той знаеше това и зато и по-търпеливо от конете си, особено от левия Алес Цокол, който удреше с крак и дъвчейки, мърдаше и уздата. Очакваше какво ще става. Най-сетне всички насядаха. Дигнаха стъпалцата и ги прибраха в каретата, вратичката се затръшна, изпратиха за ковчежето, графинята надникна и каза каквото трябва. Тогава Ефим бавно свали шапка и почна да се кръсти. Форейторът и всички слуги сториха същото. С Бога напред, каза Ефим, като наложи шапка. Изтегляй! Форейторът подкара. Десният от двата задни коня наблегнаха мута. Високите ресори изпращяха и съндъкът на каретата се улюля. Лакеят скочи в движение на капрата. При излизането от двора върху неравната каменна настилка каретата се тръсна, също тъй се тръснаха и другите екипажи и керванът поена горе по улицата в каретите, каляската и бричката всички се прекръстиха пред насрещната църква. Слугите, които оставаха в Москва, вървяха от двете страни на екипажите, за да ги изпроводят. Наташа рядко бе изпитвала такова радостно чувство, както сега, когато седеше в каретата до графинята и гледаше бавно минаващите край нея стени на оставената от тях разтревожена Москва. От време на време тя се надвесваше от прозореца и гледаше назад и напред дългия керван, Сранени, който вървеше пред тях. Почти пред всички тя съзираше гюрука на каляската на княз Андрей. Не знаеше кой бе вътре, и всеки път, като пресмяташе докъде стигат техните каруци, търсеше с поглед тая каляска. Тя знаеше, че каляската е пред всички. В кудрино от Никитска, от пресня, от подновинско е се срещнаха няколко също такива кервана. Какъвто беше Ростовият, а посадова е екипажи и товарни каруци вървяха вече в две редици. Когато избикаляха сухарюва кула, Наташа, която любопитно и бързо оглеждаше хората, тръгнали пеши, с коли или коне, изведнъж възкликна радостно и очудено. Божичко, мамо, Соня, погледнете! Той. Кой? Кой? Вижте честна дума, Безухов, каза Наташа, като се надвеси от прозореца на каретата и се загледа в един висок, дебел човек с кочияшки кафтан, повървеш. Иосанка, очевидно преоблечен господар, който отиде по тарката на Сухарюва кула, заедно с едно жълто голобрадо старче, облечено в мъхест шинел. Честна дума, безухов кафтан, с някакво старо момче. Честна дума, каза Наташа. Вижте, вижте, не, не, не е той. Може ли какви глупости? Мамо, викна Наташа, да ми отрежат главата, ако не е той, уверявам ви. Спри, спри, извика тя на кочияша но кочияшът не можеше да спре, защото от улица Мещанска излязоха още каруци и екипажи и наростови почнаха да викат да тръгват, за да не задържат другите. Наистина, макар вече много по-далеч, отколкото преди това, всички ростови видяха Пиер или човек, извънредно приличащ на Пиер, в кочияшки кафтан, който вървеше из с улицата с наведена глава, и сериозно лице до едно дребно голобрадо старче, наглед лакей. Това старче забеляза надвесеното към него лице от каретата, докосна почтително лакътя на Пьер и му каза нещо, като сочеше каретата. Пьер дълго не можа да разбере какво му казва той. До толкова, както личеше, бе потънал в мислите си. Най-сетне, когато разбра погледна нататък, на където сочеха, и като позна Наташа, в същия миг, отдавайки се на първото си впечатление, Бързо тръгна към каретата, но след като измина десетина крачки, очевидно си спомни нещо и се спря. Надничащото от каретата лице на Наташа светеше от насмешлива ласка. Пьотр Кирилич, елатеде, а ами, че ние ви познахме. Това е много чудно, викаше тя, като му подаваше ръка. Вие как така? Защо сте тъй? Пьер хвана подадената ръка и както вървеше, тъй като каретата продължаваше да се движи, несръчно я целуна какво ви граф е графе? Попита с очуден и съчувствуващ глас графинята. Какво? Какво? Защо ли? Не ме питайте, отговори Пиер и се извърна да погледне Наташа, чийто светнал радостен поглед. Той усещаше това, без да я гледа, го облъхваше с прелеста си. Какво ще правите вие? Или оставате в Москва? Пиер помълча. В Москва ли? Рече въпросително той. Да, в Москва. Довиждане. Ах, бих искала да съм мъж, и тогава без друго бих останала с вас. Ах, колко е хубаво това, каза Наташа. Мамо, позволете ми да остана. Пьер погледна разсеяно Наташа и щеше да каже нещо, но графинята го пресече. Чухме, че сте били в сражението. Да, бях, отговори Пьер. Утре пак ще има сражение. Почна той, но Наташа го прекъсна. Но какво ви граф е графе? Вие не приличате на себе си. Ах, не ме питайте, не ме питайте. И аз нищо не зная. Утре, но не. Довиждане. Довиждане, рече той. Ужасно време и като се дръпна от каретата, отиде на тротуара. Дълго още Наташа надничаше от прозорчето, светнала към него с ласкава и малко насмешлива, радостна усмивка. 18-то римско, откак бе изчезнал от дома си, Пьер вече втори ден живееше в празното жилище на покойния Баздеев. Ето как стана това. На другия ден, след връщането си в Москва и срещата с граф Растопчин Пьер, събуждайки се, дълго не можеше да разбере де е и какво искат от него. Когато между имената на другите лица, които го чакаха в приемната, му доложиха, че го чака и един французин, който носел писмо от графиня Елена Василевна, изведнъж го обзе чувство на обърканост и безнадежност, което лесно го обхващаше. Изведнъж му се стори, че сега всичко е свършено – всичко се е объркало, всичко се е разрушило, че няма нито невинен, ни виновен, че напреде няма да има нищо и че никакъв изход няма от това положение. Като се усмихваше неестествено и бърбореше нещо, той то сядаше на дивана в безпомощна поза. То ставаше, отиваше до вратата и поглеждаше през дупката на ключалката в приемната. То, размахал ръце, се връщаше назад и вземаше книга. Мажордомът втори път дойде да му доложи, че французинът, който носи писмо от графинята, много иска да го види, макар и за една минута, и че от страна на вдовицата на И. А. Баздеев са дохождали с молба да приеме книгите, тъй като госпожа Баздеева заминала за село. Ах, да, ей сега, почакай. Или не, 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 иди кажи, че ей сега ще дойда, каза Пиер на мажордома. Но щом мажордомът излезе, Пиер взе шапката си, сложена на масата, и през задната врата излезе от кабинета. В коридора нямаше никого. Мина по цялата дължина на коридора. До стълбите и слезе до първата площадка, като се мръщеше и разтриваше чело с двете си ръце. Вратарят бе застанал до парадния вход. От площадката, на която бе слязал Пиер, други стъпала водеха към задния вход. Пиер тръгна по тях и излезе на двора. Никой не го видя. Ала, излезе през портата на улицата, кочияшите от екипажите и дворникът видяха господаря, и му свалиха шапки. Когато усети насочените към него погледи, Пьер постъпи като Штрауса, който скрива главата си в храста, за да не го видят. Той наведе глава, ускори крачка и тръгна по улицата. От всичките работи, които му предстояха тая сутрин, преглеждането на книгите и книжата на Йосиф, Алексеевич му се струваше най-важно. Той взе първия файтон, който му попадна, и поръча на коларя да кара на патриаршия пруди, Дето беше домът на вдовицата на Баздеев. Като поглеждаше непрекъснато към движещите се от всички страни кервани, които излизаха от Москва и наместваше тежкото си тяло, за да не се плъзне от стария разнебитен файтон, Пьер с радостното чувство на хлапак. Избягал от училище, заговори с коларя. Коларят му каза, че днес вземат оръжие от Кремъл, а утре ще изпратят всички на заставата при три гори и че там ще стане голямо сражение. Когато стигна на патриаршия Пруди, Пьер потърси къщата на Баздеев, дето не бе ходил отдавна. Приближи се до вратичката. Когато почука и излезе Герасим, същото жълто, голобрадо старче, което Пьер бе видял преди пет години, заедно с Йосиф Алексеевич в Туржок. В ли са? Попита Пьер. Поради сегашните обстоятелства, ваше сиятелство, София Даниловна замина с децата в Торшковското село. Все пак, аз ще вляза, трябва да прегледам книгите, рече Пьер. Заповядайте, моля ви се. Братът на покойния, Бог да го прости, макар Алексеевич остана. Но както ви е известно, той е немощен, каза старият слуга. Макар Алексеевич беше, Пьер знаеше това, полупобъркан, в пиянчен брат на Йосиф Алексеевич. Да, да, знам. Хайде, хайде. Рече Пьер и влезе в къщата. Един висок, Плешив стар човек в халат, с червен нос, с галоши на бос крак, бе застанал в вестибюла. Като видя Пиер, той измърмори нещо сърдито и влезе в коридора. Умен човек беше, а сега, както благоволихте да видите, оглупя, каза Герасим. В кабинета ли ще заповядате? Пиер кимна. Кабинетът както си беше запечатан, тъй си и остана. София Даниловна заповяда, ако дойде някой изпратен от вас, да дадем книгите. Пиер влезе в същия мрачен кабинет, в който влизаше с голям трепет, още когато бежи в благодетелят. Той кабинет, сега потънал в прах и непобутнат след смъртта на Йосиф Алексеевич, беше още по-мрачен. Герасим отвори един от капаците и излезе на пръсти от стаята. Пиер обиколи кабинета, приближи се до шкафа, дето бяха ръкописите и извади оттам една от най-важните някогашни светини на ордена. Те бяха оригинални шотландски документи с забележки и обяснения от благодетеля. Той седна до прашната писалищна маса, сложи пред себе си ръкописите, почна да ги разтваря, затваря и най-сетне, след като ги бутна по-далеч от себе си, отпусна глава на ръцете си и се замисли. На няколко пъти Герасим предпазливо наднича в кабинета и виждаше, че Пиер седи все в същото положение. Минаха повече от два часа. Герасим си позволи да дигне малко шум до вратата. За да привлече вниманието на Пиер върху себе си. Пиер не го чу. Ще заповядате ли да освободим коларя? Ах да, каза Пиер, като се упомни и бързо стана. Слушай, каза той, хвана Герасим за копчето на сюртука и погледна старчето отгоре надолу, с блеснали влажни, възторжени очи. Слушай, знаеш ли, че утре ще има сражение? Разправяха, отговори Герасим. Моля те никому да не казваш кой съм. И направи това, което ще ти кажа. Слушам, каза Герасим. Ще искате ли да се храните? Не, други неща ми трябват. Трябват ми селски дрехи и пистолет, рече Пиер и неочаквано се изчерви. Слушам, каза Герасим, след като помисли. Останалата част от деня Пиер прекара сам в кабинета на благодетеля, разхождайки се неспокойно от единия ъгъл до другия, както го чуваше Герасим, говорейки си сам и нощува на приготвеното му там легло. С навика на слуга, видял много странни неща през живота си, Герасим прие настаняването на Пьер, без да се очуди, и изглеждаше доволен, че има на кого да услужва. Още същата вечер, без дори сам да се пита, защо беше необходимо това, той донесе кафтан и шапка за Пьер и му обеща за другия ден да му намери искания пистолет. Тая вечер макар Алексеевич, шляпайки с галошите си, на два пъти се приближи до вратата и се спираше, загледан угоднически в Пиер. Но щом Пиер се обърнеше към него, той срамежливо и сърдито загръщаше халата си и бързо си отиваше. Пиер срещна Ростовит тъкмо, когато в кочияшки кафтан, който Герасим му бе намерил и изчистил на пара, отиваше заедно с него да купят пистолет при Сухарева кула. 19-то римско на 1 септември, през нощта, Котузов издаде заповед за отстъпление на руските войски през Москва на Рязанското шосе. Първите войски потеглиха през нощта. Войските, които вървяха през нощта, не бързаха и се движеха бавно и спокойно. Но на разсъмване, когато наближиха до Рогомиловския мост, войските видяха отпреде на другата страна други войски, които се натискаха и бързаха по моста. Отвъд те възлизаха и заприщваха улиците и уличките – а зад себе си видяха безкрайни маси войски, които напираха. И войските бяха обзети от безпричинна припряност и тревога. Всичко се втурна напред, към моста по моста, към бродовете и флотки. За да отиде на отвъдната страна на Москва, Котузов заповяда да прекарат колата му през задните улици. Към 10 часа сутринта на 2 септември в Дорогомиловското предградие оставаха. Сега вече на широко, само ариергардните войски армията бе вече на отвъдната страна на Москва и зад Москва. В същото време, 10 часа сутринта на 2 септември, Наполеон беше сред войските си на поклонно възвишение и гледаше онова, което се откриваше пред него. Като се почне от 26 август, чак до 2 септември, от Бородинското сражение до влизането на неприятеля в Москва, през всичките дни на тая тревожна, незабравима седмица имаше онова необикновено, винаги очудващо хората есенно време, когато ниското слънце грее по-горещо, отколкото през пролетта, когато в редкия, чист въздух, всичко толкова блести, че дразни очите, когато вдишвайки дъхавия есенен въздух, гърдите укрепват и се освежават, когато дори нощите биват топли и когато в тия тъмни топли нощи от небето непрестанно се сипят златни звезди, които плашат и в същото време радват. На 2 септември, в 10 часа сутринта, Времето беше такова. Блясъкът на утрото бе вълшебен. Погледната от поклонно възвишение, Москва се растилаше на широко със своята река, със своите градини и църкви и сякаш живееше живота си, трепкаща като звездите със своите куполи в слънчевите лъчи. Пред гледката на странния град, с невиждани форми на необикновена архитектура, Наполеон изпитваше малко завистливото и неспокойно любопитство, което изпитват хората, когато видят формите на чужд живот който не знае за тяхното съществуване. Очевидно градът с всички сили живееше своя живот. По неопределимите признаци, по които отдалеч безпогрешно се познава живо тяло от мъртво, от поклонно възвишение Наполеон виждаше трепета на живот в града и сякаш чувстваше дишането на това голямо и красиво тяло. Цете вила сиатико кое ол инном брат лесе глисес, мусол лоса инте, лово оло донц, енфин. Цете фамеосес вилел второ римско етайт, Темпс едно, каза Наполеон, и като слезе от коня, заповяда да разгънат пред него плана на тая Москва и повика преводача Лелоргне Ди и Девиоле. Уневил от супее пар ел ен не ресембле ей унефиоле куи ей пердусън хон неур две, помисли той, както каза това и на Тучков Смоленск. И с това разбиране той гледаше на простряната от му невиждана, още от него източна красавица. На самия него бе странно, че най-сетне това негово отдавнашно желание, което му се струваше невъзможно, се бе изпълнило. В ясната утринна светлина той гледаше ту града, ту плана, проверяваше подробностите на този град и сигурността, че го има вече във властта си, го вълнуваше и ужасяваше. Едно той е азиатски град с безброй църкви, Свещената Москва, ето го най-сетне тоя знаменит град. Време е вече. Две град, заед от неприятеля, прилича на девойка, изгубила честа си, но нима можеше да бъде иначе? Помисли той: Ето е тая столица. Тя е в краката ми, очаквайки съдбата си. Да е сега Александър, и какво мисли той? Странен, красив, величествен град. И странен и величествен е този миг. Какъв трябва да им изглеждам аз? помисли той за войските си. Ето е наградата за всички тия маловерни. Помисли той, като се извърна да погледне приближените си и войските, които идеха насам и се строяваха. Една моя дума, едно движение на ръката ми. И тая древна столица Дезарс едно ще загине. Мейс Мок Лемънс, Астейт, Той Урс, Промпте, Ей Десцендре, Сур Лес, 2. Аз трябва да бъда великодушен и истински велик. Но не, не е истина, че съм в Москва, Мина изведнъж през ума му. Ала ето, тя лежи в краката ми, блеснала и трепкаща с златните си куполи и кръстове в слънчевите личи. Но аз ще я пощадя. Върху древните паметници на варварството и деспотизма аз ще напиша великите слова на справедливост и милосърдие. Александър най-болезнено от всичко ще разбере тъкмо това. Аз го познавам. На Наполеон му се струваше, че най-главното значение на онова, което ставаше, бе в неговата лична борба с Александър от височините на Кремъл. Да, това е Кремъл, да. Аз ще им дам закони на справедливостта, ще им покажа значението на истинската цивилизация, ще принудя поколенията на болярите да споменуват с обич името на своя завоевател. Ще кажа на депутацията, че не съм искал и не искам война, че съм воювал само срещу лъжливата политика на техния двор, че обичам и уважавам Александър и че ще приема в Москва условия за мир, достойни за мене и за моите народи. Не искам да се възползвам от щастието на войната, за да унижа техния уважаван монарх. Боляри, ще им кажа аз, аз не искам война, искам мир и благоденствие на всичките си поданици. Впрочем, аз знам, че тяхното присъствие ще ме вдъхнови и аз ще им приказвам тъй, както говоря винаги, ясно, тържествено и величествено но няма е истина, че съм в Москва? Да, ето я. Едно на царете, две, но моето милосърдие винаги е готово да слезе над победените. Ку он ем амене лес боярц. Обърна се той към свитата. Да доведат болярите, един генерал с блестяща свита веднага препусна да доведе болярите. Минаха два часа. Наполеон закуси и пак застана на същото място на поклонно възвишение да чака депутацията речта към болярите бе вече приготвена във въображението му. Тая реч беше пълна с достоинство и величие, както го разбираше Наполеон. Тонът на великодушие, с който Наполеон смяташе да действува в Москва, увлече и самия него. Той си представяше, как определя дни Риунин Данс Лапалайс, Дезарс Едно, дето трябваше да се срещат руските велможи с велможите на френския император. Мислено назначаваше губернатор – такъв, че да се умее да привлече към себе си населението. Като узна, че в Москва има много благотворителни заведения, той си представи как всички тия заведения ще бъдат обсипани от милостите му. Мислеше, че както в Африка, трябваше да седи с бурнос в джамията, тъй и в Москва трябва да бъде милостив като царете. И за да трогне окончателно сърцата на русите, и той като всеки французин, който не може да си представи нищо чувствително, без да се спомене за Моцхере, Мо Тендре, Мо Паувре, Мир 2, той реши, че ще заповяда да напишат седри букви на всички тия заведения. Етаблисемент, Дедие Ей Моц Мир. Не, просто Мейзан Ди Мо Мир 3, реши си той. Но нима съм в Москва? Да, ето е пред мене. Но защо толкова се бави депутацията от града? Помисли той. Едно за събрание в двореца на царете, две моята мила, моята нежна, моята клета майка, Три заведение, посветено на милата ми майка. Дом на моята майка. А през това време в задните редове на императорската свита Шепнешком ставаше развълнувано съвещание между неговите генерали и маршали. Изпратените за депутацията хора се върнаха с съобщение, че Москва е празна, че всички са заминали оттам с коли или пеши. Лицата на тия, които се съвещаваха, бяха бледни и развълнувани. Плашеше ги не това, че Москва беше напусната от жителите си, Колкото и важно да изглеждаше това събитие. А как да съобщят това на императора? Как, без да поставят Негово величество в онова страшно, наричано от французите Ридакюл положение, да му съобщят, че на празно е чакал толкова дълго болярите, че там има тълпи пияни хора и никой друг? Едни казваха, че на всяка цена трябва да съберат каква да е депутация, други оспорваха това мнение и твърдяха, че трябва да подготвят предпазливо и умно императора и да му кажат истината. Смешно. Илфа Дайр Таот Ди и Меме. Казваха господата от свитата. Маис, Месиеурс, положението бе още по-тежко от това, че обмисляйки плановете си за великодушие, императорът търпеливо се разхождаше напред-назад пред плана, като от време на време поглеждаше, заслонил очи с ръка, към пътя за Москва и весело, и гордо се усмихваше. Въпреки всичко трябва да му се каже, но господа, Мъй си стейт импосибъл, казваха, свивайки рамене, господата от свитата, без да се решат да изрекат подразбираната страшна дума. Ларидакил. Невъзможно е, а през това време императорът, уморен от напразното очакване и доловил с актьорския си усет, че величествената минута продължила прекалено много, почва да губи от величествеността си, даде знак с ръка. Чу се самотен гърмеж от сигналния топ и войските, които бяха обкръжили Москва от разни страни, потеглиха за Москва, през Тверската, Калушката и Дорогомиловската застава. По-бързо и по-бързо, изпреварвайки се едни други, бегом и тръс, вървяха войските, като изчезваха вдигнатите от тях облаци прах и огласяваха въздуха със лятото бочене на виковете си. Увлечен от движението на войските, Наполеон стигна с тях до Дорогомиловската застава, но там пак се спря и след като слезе от коня, дълго се разхожда до камерколешкия насип, очаквайки депутация. Двайсто римско, но сега Москва беше празна. В нея имаше още хора, в нея беше останала една педесета от всичките и предишни жители, но тя беше празна. Беше празна, както е празен умиращ, останал без царица Кошер. В Кошер, останал без царица, няма вече живот, но при повърхностен поглед той изглежда толкова жив, колкото другите. В знойните лъчи на обедното слънце също тъй весело се въртят пчелите около останалия без царица кошер, както и около другите живи кошери. Също тъй отдалеч той мирише на мед, също тъй влитат и излитат от него пчелите. Но стига само да се вгледа човек в него и ще разбере, че в този кошер няма вече живот не така летят пчелите, както в живите кошери, не същият мирис и не същият звук поразяват пчеларя. Когато пчеларят почука по стената на болния кошер, вместо по-раншния, мигновен, дружен отговор, съскане на десетки хиляди пчели, които дигат застрашително задниците и с бързите удари на крилете си произвеждат той въздушен, жизнен звук. Сега му отговарят отделни бръмчения, които кантят в разните агли на празния кошер от дупката за излитане не се носи както по-рано спиртен, ароматен мирис на мед и на отрова. Не лъха оттам топлота на пълен кошер, а към мириса на мед е примесен мирис на пустота и гнилота. До дупката ги няма вече приготвилите се да загинат при защита, дигнали нагоре задници стражи, които тръбят тревога. Няма го вече оня равен и тих звук, трепета на труда, който звучи като кипене, а се чува нестроен – пресекващ шум на безредие. В кошера и от кошера плахо, хайдушки влитат и излитат черни, продълговати, омазани с мед пчели грабителки. Те не жилят, а се измъкват от опасността. По-рано влизаха само натоварени, а излизаха празни пчели, сега излизат натоварени. Пчеларят отваря долния капак и се вглежда в долната част на кошера вместо предишните повиснали по медената пита от долното дъно черни, окротени от работата плетеници пчели, които се държат една друга за краката и с непрекъснат шепот на труд източват въщина сънни. Съсухрени пчели се разхождат разсеяно на разни страни по дъното и по стените на кошера. Вместо пот, чисто залепен с лепило и преметен от ветрилата на крилете, на дъното. Трохи въщина, изпражнения от пчели, полумъртви, едва мърдащи с крачета и съвсем умрели, неприбрани пчели. Пчеларят отваря горния капак и оглежда връхната част на кошера. Вместо гъсти редици пчели, които са облепили всичките клетки на питите и топлят яйцата, той вижда изкусно направените пчелни пити, но вече не в девствен вид както по-рано. Всичко е запуснато и замърсено. Грабителките, черни пчели, Снуват бързо и тихо мълком по питите пчелите от кошера, са сухрени, смалени, отпаднали като стари, бавно ходят, без да пречат никому, без да искат нещо, изгубили съзнанието си за живот. Търти, стършели, земни пчели, пеперуди хвърчат и безсмислено се удрят в стените на кошера. Тук там, между въщината с мъртвите яйца и мед, се чува от време на време сърдито бръмчене. Някъде две пчели, по стар навик, изпомен чистейки гнездото на кошера усърдно и свръх силите си мъкнат някоя умряла, обикновена или земна пчела, за да я изхвърлят, без сами да знаят защо правят това. В друг ъгъл други две стари пчели лениво се бият или се чистят, или се хранят една друга, без сами да знаят дали враждебно или дружелюбно правят това. На трето място множество пчели се натискат една друга и нападат някаква жертва, бият я и я душат. И изнемощялата или убита пчела бавно, леко като пух пада отгоре върху купчината трупове. Пчеларят дига две средни восъчни пити, за да види гнездото. Вместо предишните плътни черни кръгове от хиляди пчели, наредени гръб до гръб, за да пазят висшите тайни на раждането, той вижда стотици отпаднали, положиви и заспали скелети на пчели. Почти всички са умрели, без да знаят това, кацнали върху светинята, която са пазили и която не съществува вече, от тях лъха на гнилота и смърт. Само някои от тях мърдат, дигат се, отпаднало хвърчат и кацват върху ръката на врага си, безсилни да умрат, като го ожилят, а останалите, умрели, леко се изсипват надолу като рибени люспи. Пчеларят затваря капака, отбелязва стебешир кошера и като намери сгодно време, изкъртва вътрешната му част, и го обгаря с огън. Така празна беше Москва, когато Наполеон, уморен, неспокоен и навъсен, се разхождаше напред-назад до камерколешкия насип, като очакваше макар и външното, но необходимо според него спазване на приличието, депутация. В разните кътчета на Москва имаше още хора, които само безсмислено мърдаха, спазвайки старите навици, без да разбират какво правят. Когато с необходимата предпазливост обясниха на Наполеон, че Москва е празна, той погледна ядосано оня, който му доложи това, извърна се и продължи да се разхожда мълчаливо. Да дойде екипажът ми, рече той. Седна в каретата заедно с дежурния адютант и отиде в предградието. десерт десерте, коел евенемент инврейсен блабле, каза си той. Москва празна. Какво невероятно събитие! Той не отиде в града, а отседна в странно приемницата на Дорогомиловското предградие. Лаку ди хеатре Приготвеният ефект не успя. 21 римско, руските войски минаваха през Москва от 2 часа, през нощта до 2 часа, през деня и увличаха със себе си последните заминаващи жители и ранени. Най-голямата блъсканица през време на движението на войските ставаше по Каменния, Московорецкия и Ялския мост. Докато раздвоени около Кремл, войските се струпаха на Московорецкия и Каменния мост, Грамаден брой войници, възползвани от спирането и теснотата, се връщаха обратно от мостовете из Кришум и мълчешката се шмугваха покрай Василий, Блажени и Прес. Боровинките порти нагоре към червения площад, дето по някакъв усет долавяха, че лесно могат да вземат чужди вещи. Тълпа, каквато обикновено има при продажба на ефтини стоки, Изпълваше покрития пазар по всичките му улички и завои. Ала нямаше ги сладко любезните, примамващи гласове на продавачите, нямаше ги амбулантните търговци и пъстрото женско множество на купувачки. Имаше само мундири и шинели на безоръжни войници, които излизаха натоварени, а влизаха в пазара с празни ръце. Търговците и продавачите. Те бяха малко, се разхождаха между войниците като загубени, отваряха и затваряха дюкяните си сами заедно с момчетата изнасяха на някъде стоките си. На площада пред покрития пазар бяха застанали барабанчици и биеха сбор. Но звукът на барабана караше войниците грабители не да тичат нататък както по-рано, а, напротив, да бягат по-далеч от барабана. Между войниците в дюкяните и уличките на пазара се виждаха хора в сиви кафтани и сбръснати глави. Двама офицери, единият с шарф върху мундира, яхнал мършав тъмносив кон, Другият в Шинел, пеша, бяха застанали на ъгъла на Илинка и приказваха нещо. Трети офицер, препускайки кон, отиде при тях. Генералът заповяда на всяка цена да се изгонят всички. Че това на нищо не прилича. Половината войници се разбягаха. Ти къде? Вие къде? Викна той на трима пехотни войници, които без пушки, хванали полите на Шинелите си, се промъкнаха край него в пазара. Стои, Мошенико! Да, съберете ги, ако обичате, отговори другият офицер. Човек не може ги събра. Трябва да вървим по-бърже, та да не избягат и последните. Това е, че как да вървим, там спряха, струпали са се на моста и не мърдат. Или да поставим верига, за да не избягат и последните. Идете там, изгонете ги де, извика старшият офицер. Офицерът с шарфа слезе от коня, извика барабанчика и отиде с него по тарката. Няколко войници хукнаха да бягат в купом. Един търговец, с червени пъпки по бузите около носа, с спокойно непоколебимо сметка джийско изражение на охраненото лице, се приближи бързо и наперено до офицера, като размахваше ръце. Ваше благородие, рече той, съжалете ни, защитете ни. Ние не правим сметка за някакви си дреболии, напротив. Ние с удоволствие. Заповядайте ей сега ще изнеса сукно. За такъв благороден човек дори две парчета с голямо удоволствие. Защото ние разбираме, а пък това какво е? Чист грабеж. Заповядайте. Стража да бяхте поставили, поне да можем да затворим. Няколко търговци се струпаха около офицера. Е, празни приказки. Каза един от тях, слаб, със строго лице. Отишла главата, той плаче за кожата. Вземайте кой каквото ще. И той енергично махна с ръка и се извърна с една страна към офицера. «Лесно ти е, тебе, Иван Сидорич, да приказваш», рече сърдито първият търговец. «Вие заповядайте ваше благородие». «Какво ще приказвам?» извика слабият. «Аз имам тук, в Трите Дюкиана, за сто хиляди стока. Тамигър ще опазя, щом войската се е оттеглила. Е Ех, хора, не се изгражда с ръце Божата власт». Заповядайте, ваше благородие, рече първият търговец, като се кланяше. Офицерът стоеше в недоумение и по лицето му бе изписана нерешителност. Че какво ми влиза в работата? Извика той неочаквано и тръгна с бързи крачки из пазара. В един отворен дюкиан се чуваха удари и рогатни и когато офицерът наближи до него, от вратата изкочи един изблъскан човек в сив кафтан и с бръсната глава. Той човек изтича приведен покрай търговците и офицера. Офицерът се нахвърли върху войниците, които бяха в Дюкиана. Но в това време от Москворецкия мост се чуха страшни викове на грамадна тълпа и офицерът се затича към площада. «Какво има? Какво има?» Питаше той, но другарят му вече препускаше край Василий блажени по посока на виковете. Офицерът яхна коня и препусна подирамо. Когато стигна до моста видя два топа, откачени от предниците, пехота, която минаваше по моста, няколко катурнати каруци, няколко оплашени лица и смеещи се лица на войници. До топовете имаше товарна кола, запретната с чифт коне. Зад колелата се притискаха четири хратки с нашийници. В колата бяха натрупани цяла планина неща и най-отгоре, до едно детско, обърнато с краката нагоре столче, седеше жена, която пищеше пронизително и отчаяно. Другарите на офицера му разправяха, че викът на тълпата и писъците на жената бяха поради това, че генерал Ермолов, който се бе натъкнал на тая тълпа, като научил, че войниците се пръскат из дюкианите, а тълпи от жителите задръстват моста, заповядал да откачат оръдията от предниците и да ги нагласят тъй, като че ще стрелят по моста. Тълпата съборила каруците, почнала да се натиска и да вика отчаяно и като се засилила, разчистила моста и войските потеглили напред. 22-ро римско, а през това време в самия град беше пусто. По улиците нямаше почти никого. Всички порти и дюкиани бяха затворени. Тук там около кръчмите се чуваха отделни викове или пиянско пеене. Никой не минаваше с кола или кон по улиците и нарядко се чуваха стъпки на пешаци. На улица Поварска беше съвсем тихо и пустинно. В грамадния двор на Ростови, беше пръснато недоизядено сено, нечистоти от конете на заминалите коли и не се виждаше ни един човек. Поставения с цялото си имущество дом на Ростови, двама души бяха в големия салон, дворникът Игнат и момчето слуга Мишка, внук на Василич, останал в Москва с дядо си. Мишка бе дигнал капака на клавикорда и свиреше с един пръст. Дворникът сложил ръце на кръста си и радостно усмихнат, бе застанал пред голямото огледало. Виж как хубаво излиза. А, Чичко Игнат, рече момчето, като почна изведнъж да удря с две ръце клавишите. Я гледай, отвърна Игнат, който се чудеше, че лицето му все повече и повече се усмихва в огледалото. Безсрамници, наистина безсрамници, чу се зад тях гласът на Мавра Козминишна, която бе влязла тихо. Я той е дебелак, как се е ухилил. На вас, това видай там нищо не е прибрано, Василич е капнал. Чакай ти, Игнат оправи колана си, престана да се усмихва, наведе послушно глава и излезе от стаята. Лелко, аз полекичка, рече момченцето. Ще ти дам аз тебе едно полекичка. Немирник, извика Мавра Козминишна, като замахна с ръка към него. Върви да приготвиш самовара за дядо си. Мавра Козминишна избърса пръха, затвори клавикорда, и въздъхвайки тежко, излезе от салона и заключи външната врата. Като излезе на двора, Мавра Кузминишна се замисли да да отиде сега. Да пие чай в пристройката при Василичли или в Килера, за да прибере неприбраните още неща. И стихата улица се чуха бързи стъпки. Стъпките спряха до градинската вратичка. Резето за трака, нечия ръка се мъчеше да отвори. Мавра Кузминишна се приближи до вратичката. Кого търсите? Графа, граф Иля Андреич Ростов. Ами вие кой сте? Аз съм офицер. Трябва да го видя, отговори руски приятен, господарски глас. Маврако Зминишна отвори вратичката. И в двора влезе един 18-годишен краголик офицер, който приличаше в лице на ростови. Заминаха, господарю. Вчера по време на вечерня благоволиха да заминат. Каза любезно Маврако Зминишна застанал при вратичката, сякаш се двумеше да влезе или да не влезе, младият офицер цъкна с език. Ах, че е неприятно, рече той. Трябваше вчера. Ах, колко жалко! През това време Мавра Кузминишна разглеждаше внимателно и съчувствено познатите черти на ростовия род по лицето на младежа и неговия изпокъсан шинел и изкривените му бутуши. Защо ви трябваше графът? Попита го тя. Ами, какво да се прави? Каза раздразнено офицерът и хвана вратичката, като че се канеше да излезе. Той пак се спря в нерешителност. Вижте какво каза неочаквано той. Аз съм роднина на графа и той винаги се е отнасял много добре към мене. Та, ето, на, нали виждате, с добродушна и весела усмивка той погледна шинела и бутушите си. И се изпокъсах и никакви пари нямам. Та исках да помоля графа. Маврако Зминишна не го остави да довърши. Почакайте една минутка, господарю. Една минутка, рече тя. И щом офицерът дигна ръката си от вратичката, Мавра Козминишна се обърна и с бързи старешки стъпки тръгна през задния двор към пристройката, дето живееше. Докато Мавра Козминишна тичаше до вкъщи, офицерът отпуснал глава и загледан в скъсаните си бутуши, се разхождаше из двора и се поусмихваше. Жалко, че не заварих чичо, а бабичката е чудесна, за къде се затече и как да науча през кои улици по-бързо мога да настигна полка си, който сега трябва да наближава рогошката застава. Мислеше в това време младият офицер. Маврак Кузминиш на соплашено и в същото време решително лице, носейки в ръце сгъната кърпа на квадрати, излезе из-за тъгала. На няколко крачки преди да го приближи, тя разгъна кърпата, извади от нея една бяла банкнота от 25 рубли и бързо я подаде на офицера ако негово сиятелство беше тука, то се знае, той породнински, но може, сегинка. Мавра Кузминишна се смути и забърка. Но офицерът, без да отказва и без да бърза, взе банкнотата и благодари на Мавра Кузминишна. Да си беше графът в къщи, повтаряше, извинявайки се, Мавра Кузминишна. Бог да ви помага, господарю. Бог да ви пази, говореше Мавра Кузминишна, като се кланяше и го изпровождаше офицерът, смейки се сякаш над себе си, усмихнат и заклатил глава, хукна бързо и улици да настигне полка си към Ялския мост. А Мавра Кузминишна дълго още стоя с мокри очи пред затворената вратичка, като клатеше замислено глава и усещаше неочакван прилив на майчинска нежност и жалост към непознатото й офицерче. 23-то римско от една недовършена къща на Варварка в долния етаж, на която имаше питейно заведение, се чуваха пиянски викове и песни. В малката мръсна стая на пейките около масите седяха десетина фабрични работници. Всички пияни, потни, смътни очи, те се напъваха и разтваряха широко уста. Пееха някаква песен. Пееха всеки по-отделно, мъчно, с усилие, очевидно не защото им се пееше, но за да докажат, че са пияни и голяят. Един от тях, висок, светлорус момък, в чист син кафтан, се бе изправил над другите. Лицето му стънък прав, нос щеше да бъде хубаво, ако не бяха тънките, свити, непрестанно мърдащи устни и намръщените, неподвижни очи. Той бе застанал над уния, които пееха и, явно въобразявайки си нещо, размахваше над главите им тържествено и съгловати движения запретнатата си до лакътя бяла ръка, мръсните пръсти, на която се стараеше да разпери неестествено. Ръкавът на кафтана му непрестанно се смъкваше и мома като сърдно го запряташе отново с лявата си ръка, сякаш имаше нещо особено важно в това. Та е бяла, жилеста, размаха на ръка, без друго да бъде гола. По средата на песента се чуха викове на караница и удари в пруста и на входната площадка. Високият момък замахна с ръка. «Стига!» – извика той заповеднически. «Бой, момчета!» И продължавайки да запрята ръкава си, излезе на входната площадка. Работниците излязоха подир него. Работниците, които пиеха тая сутрин в кръчмата под предводителството на високия момък, бяха донесли на кръчмаря кожи от фабриката, за които той им даде ракия. Ковачите от съседните ковачници чули веселба в кръчмата и помислили, че кръчмата се разграбва, искаха на сила да влязат в нея. На входната площадка стана сбиване. При вратата кръчмарят се биеше с един ковач, и тъкмо, когато работниците излизаха, ковачът се отскубна от кръчмаря и падна по очи на каменната настилка. Друг ковач се дърпаше към вратата и натискаше с гърди кръчмаря. Момъкът с запретнатия ръкав, както си вървеше, цапна в лицето задърпалия се към вратата ковач и викна дивашки. Момчета бият нашите. В това време първият ковач стана от земята и като разчувърка кръвта по нараненото си лице извика плачливо. Помощ! Убиха ме! Човек убиха! Братчета! Ох, майчице, пребиха го до смърт, човек убиха! Запищя една жена, излязла от съседната порта. Тълпа народ се събра около окървавения ковач. Малко си ограбвал народа, ризата от гърба му си събличал. Рече някой, обръщайки се към кръчмаря. Сега и е човек ли уби? Разбойник, високият момък, Застанал на входната площадка, извиваше мътните си очи тук към кръчмаря, тук към ковачите, сякаш решаваше с кого трябва да се бие сега. Душегубецо, викна неочаквано той на кръчмаря. Вържете го, момчета! Как не, ще вържеш!, извика кръчмарят, блъсна на хвърлилите се върху него хора и като дръпна от главата си шапката, хвърли я на земята. И сякаш това оказа някакво тайнствено, заплашително значение. Та работниците, които бяха заобиколили Кръчмаря, спряха нерешително. Аз знам реда, драги, много хубаво. Аз ще отида до пристава. Мислиш, че няма да отида ли? Днеска на никого не се позволява да граби. Извика Кръчмарят като дигна шапката си. Ще отидем я. Ще отидем, я. Повтаряха един след друг Кръчмарят и високият момък и тръгнаха двамата напред и с улицата окървавеният ковач вървеше редом с тях. Работниците и други хора вървяха подира им с глъчка и викове. Доъгъла на Марусейка, срещу една голяма къща с затворени капаци, дето имаше табела на майстор обощар. Бяха застанали с отчаяни лица 20 на обощари, слаби, изтощени хора с престилки и укъсани кафтани. Да беше платил на хората както се следва. Думаше един слаб работник с рядка брада и смръщени вежди. А то, смука ни кръвта и квит, лъга ни, лъга, цяла седмица. Кара ни до края и си замина. Като видя хората и окървавения човек, работникът, който говореше, млъкна и всичките обощари се присъединиха към тръгналата тълпа с приприяно любопитство. Къде отива този народ, то се знае къде, при началството отива. Какво вярно ли е, че не можахме да надвием? Ами ти какво мислеше? Явиш какво думат хората? Чуваха се въпроси и отговори. Възползван от увеличаването на тълпата, кръчмарят изостана от множеството и се върна в кръчмата си. Високият момък, не забелязал изчезването на врага си, кръчмаря и размахал гола ръка, не преставаше да приказва и с това привличаше вниманието на всички към себе си. И хората най-много се натискаха около него, мислейки че той ще разреши всичките въпроси, които ги вълнуваха. Нека каже какъв е редът, какъв е законът, нали за тои е сложено началство. Вярно ли казвам, православни хора? Думаше високият момък и се усмихваше едва-едва. Той си смята, че няма началство. Че може ли без началство? А колкото загребеш, те не са малко. Защо приказвате празни работи? Обадиха се от тълпата. Как тъй ще оставят Москва? Казали ти го на шега? А пък ти си повярвал. Малко ли наша войска е тръгнала? Та ще го пуснат. Нали за той е началството? Я слушай, какво приказва народът. Думаха някои, като сочеха високия момък. До стената на Китай, город друга малка група, заобиколила един човек с мъхест шинел, който държеше в ръце някаква хартия. «Указ! Указ! Четът! Указ! Четът!» Разнесе се из толпата и се втурнаха към четеца. Човекът в мъхестия шинел четеше позива от 31 август. Когато тълпата го наобиколи, той сякаш се смути, но щом високият момък, който се промъкна до него, му каза да чете, той почна с леко трептящ глас да чете позива от началото. Утре сутринта рано отивам при светлейшия княз. Зачете той, светлеещият, повтори високият момък тържествено – като се усмихна с уста и смръщи вежди. Да се оговорим с него, да действувам и да помагам на войските, за да изтребват злодейците, и ние ще почнем да им вадим. Продължаваше четецът и спря. Видя ли, извика победоносно момъкът. Той ще ти развърже цялата дистанция. Душата и да изпращаме по дяволите тия гости. Аз ще се върна към обяд и ще се заловим за работа, да я свършим, да я довършим, и да наредим злодейците. Четецът прочете последните думи сред пълно мълчание. Високият момък наведе тъжно глава. Беше очевидно, че никой не бе разбрал последните думи. Особено думите ще дойда утре към обяд, явно дори огорчиха и четеца, и слушателите. Народът беше настроен да възприема нещо по-високо, а това беше прекалено просто и без нужда разбираемо. Всеки от тях можеше да каже това и зато и фуказа, който изхождаше от висшата власт, не биваше да се изразяват така. Всички стояха потънали в тъжно мълчание. Високият момък мърдаше устни и се клатеше. Него да питаме, той ли е наистина? Как не, ще го питаш? Че какво? Той ще обясни. Чуха се гласове от задните редици на множеството и общото внимание бе привлечено от появилия се на площада Файтон на началника на полицията, придружен от двама конни драгони началникът на полицията, който тая заран бе ходил по заповед на графа да опожарява шлеповете и по този случай бе събрал голяма сума пари, които бяха сега в джоба му, като видя тръгналата на насреща му тълпа, заповяда на кочияша да спре. Какъв е тоя народ? Викна той на хората, които приближаваха по-отделно и плахо към Файтона. Какъв е тоя народ? Питам ви, повтори началникът на полицията, без да получи отговор. Те, ваше благородие, рече писарят фрунтавия шинел. Те, ваше високородие, според позива на сиятелния граф, без да жалят живота си, искат да служат, а съвсем не някакъв бунт, както се казва от сиятелния граф. Графът не е заминал, той е тук и ще има нареждане за вас, каза началникът на полицията. Карай, рече той на кочияша. Тълпата се спря, струпана около уния, които бяха чули какво каза началството, и загледана в отдалечаващия се файтон. В това време, началникът на полицията се озърна оплашено, каза нещо на кочияша, и конете тръгнаха по-бързо. Измама, момчета. Води ни при него лично, викна високият момък. Не го пускайте момчета. Нека да даде обяснение. Дръжте го! Викнаха и други гласове, и хората хукнаха подир файтона. Тълпата тръгнала след началника на полицията се насочи с силна глъчка към лобянка. Как така господата и търговците заминаха, а ние за това ли да гинем, да не сме кучета, а? Чуваше се все по-често в тълпата. 24-то римско, вечерта на 1 септември, след срещата си с Котузов, граф Растопчин, огорчен и оскърбен, че не беше поканен на военния съвет, че Котузов не обърна никакво внимание на предложението му да вземе участие в отбраната на столицата и очуден от новото гледище – узнато от него в лагера, според което въпросът за спокойствието на столицата и за нейното патриотично настроение не само, че беше второстепенен, но съвсем непотребен и нищожен граф, Растопчин, огорчен, оскърбен и очуден от всичко това, се върна в Москва. След като вечеря, графът полегна, без да се съблича, на канапето и към един часа, през нощта, беше събуден от куриер, който му бе донесъл писмо от Кутузов. В писмото се казваше, че тъй като войските отстъпват зад Москва на Рязанското шосе, графът, ако обича, да изпрати полицейски чиновници, за да преведат войските през града. Това съобщение не беше някаква новина за Растопчин. Не само от вчерашната среща с Кутузов на поклонно възвишение, но още от Бородинското сражение, когато всички генерали, които пристигаха в Москва, в един глас казваха, че не може да се даде още едно сражение – и когато с разрешението на графа вече всяка нощ се изнасяше държавното имущество и половината жители бяха заминали, граф Растопчин знаеше, че Москва ще бъде изоставена. И все пак това известие, съобщено му под форма на обикновена записка с заповедта на Котузов и получено през нощта, в първи сън, очуди и раздразни графа. По-късно, обяснявайки дейността си през това време, Граф Растопчин писа на няколко пъти в бележките си, че тогава е имал две важни цели. Ди Маинтенир Лотран Куиулите Мусол е ди Енфайре Партир Лес Хабитанц. Ако се допусне тая двояка цел, всяко действие на Растопчин е безукорно. Защо не бяха изнесени московските светини? Оръжието, патроните, барутът, житните запаси. Защо хиляди жители бяха излъгани, че Москва няма да бъде изоставена? И бяха разсипани. За да се запази спокойствието в столицата, отговаря граф Растопчин. За какво се изнасяха купища непотребни книжа от учрежденията и балонът на Лепих и други неща. За да остане градът празен, отговаря обяснението на граф Растопчин. Стига само за миг да се допусне, че е имало нещо да заплашва народното спокойствие и всяко действие вече е оправдано. Да поддържам спокойствие в Москва и да дам възможност на жителите да си заминат, всичките ужаси на терора се основаваха само на грижата за народното спокойствие. Но на какво се основаваше страхът на граф Растопчин за народното спокойствие в Москва през 1812 година? Кой караше да се предполага, че в града може да се очаква бунт? Жителите заминаваха, войските отстъпвайки, изпълваха Москва. Защо народът трябваше да се разбунтува поради това? Не само в Москва, но и в цяла Русия при навлизането на неприятеля не стана нищо, което да прилича на бунт. Повече от 10 000 души бяха останали в Москва на 1 и 2 септември. И освен множеството, което се бе събрало в двора на главнокомандуващия и което бе привлечено там от него, нищо друго нямаше. Очевидно е, че още по-малко можеха да се очакват вълнения сред народа, ако след бородинското сражение, когато изоставянето на Москва бе станало очевидно или поне вероятно, ако тогава вместо да вълнува народа, с раздаване на оръжия и позиви. Растопчин вземеше мерки за изнасенето на всички светини, барут, заряди и пари, и ако направо обявеше на народа, че градът се изоставя. Растопчин, буен, виничен човек. Който постоянно се въртеше във висшите кръгове на администрацията, макар и да беше с патриотично чувство. Нямаше и най-малката представа за народа, когато смяташе да управлява. Още от самото начало на неприятелското навлизане в Смоленск растопчин, си представяше, че му е определена ролята на ръководител на народното чувство. Сърцето на Русия. Не само му се струваше, както се струва на всеки администратор, че управлява външните действия на московските жители но му се струваше, че ръководи техните настроения, чрез своите възвания и позиви, написани на они изкълчен език, презиран от народа в неговата истинска среда и неразбиран от него, когато го чува отгоре. Красивата роля на ръководител на народното чувство толкова се бе харесала на Растопчин, той тъй се бе живял с нея, че необходимостта да излезе от нея. Необходимостта да напусне Москва без какъвто и да е героичен ефект го изненада, и той изведнъж загуби под нозете си почвата, на която стоеше и съвсем не знаеше какво да прави. Макар и да знаеше, той до последния миг не вярваше с цялата си душа, че Москва ще бъде изоставена и не вършеше нищо за тая цел. Жителите заминаваха против неговото желание. Ако изнасяха учрежденията, то ставаше само по искането на чиновниците, с които графът се съгласяваше против желанието си. А той лично бе заед с ролята, която сам си бе определил. Както често се случва с хора, надарени с буйно въображение, той отдавна знаеше, че Москва ще бъде изоставена, но знаеше това само с разума си, а с цялата си душа не го вярваше, не се пренасяше чрез въображението си в това ново положение. Цялата му дейност, усърдна и енергична, друг въпрос е доколко тя беше полезна и се отразяваше на народа. Цялата му дейност беше насочена само към това, да възбуди в жителите чувството, което самият той изпитваше патриотична омраза към французите и увереност в себе си. Ала, когато събитието почна да приема истинските си исторически размери, когато излезе, че не е достатъчно да изразяваш само с думи омразата си към французите, когато тая омраза не можеше да се изрази дори чрез сражение когато увереността в себе си излезе безполезна по отношение на въпроса за Москва, когато цялото население като един човек, изоставяйки имуществата си, потегли извън Москва и с това отрицателно действие показа пълната сила на своето народно чувство, тогава избраната от разтопчин, роля, стана изведнъж безсмислена. Той изведнъж се почувствува самотен, слаб и смешен, без почва под нозете си. Като получи събуден от сън, студената и повелителна записка на Котузов, Растопчин се усети толкова по-раздразнен, колкото по-виновен се чувствуваше. В Москва оставаше всичко, за което му бе поръчано да го пази. Всичко държавно, което трябваше да изнесе. Но нямаше възможност да се изнесе всичко. Кой е виновен за това, кой допусна да се стигне до там? Мислеше той. Разбира се, не аз. Аз бях подготвил всичко. Аз държах Москва, е и така. И ето докъде докараха работата. Мерзавци, изменници, мислеше той, без да определя ясно кои бяха тия мерзавци и изменници, но чувствуваше потребността да мрази тия изменници, които бяха виновни за фалшивото и смешно положение, в което се намираше. През цялата тая нощ граф Растопчин даваше заповеди, за които идеха при него от всички краища на Москва. Неговите приближени никога не бяха виждали графа толкова мрачен и раздразнен. Ваше сиятелство дойдоха за нареждания от директора на отделението за родовите земевладения. От митрополията, от сената, от университета, от възпитателния дом, викарията е изпратил. Пита, какво ще заповядате за пожарната команда? Управителят на затвора, управителят на лудницата. Не преставаха да докладват на графа през цялата нощ. На всички тия въпроси графът даваше къси и сърдити отговори, които показваха, че сега неговите заповеди са непотребни, че цялата усърдно подготвена от него работа сега е развалена от някого и че той някой ще носи цялата отговорност за всичко, което ще се случи сега. Кажи на тоя дравник, отговори той на въпроса от отделението за родовите земевладения, да остане да пази книжата си. Ти какви глупости питаш за пожарната команда? Имат коне да вървят във Владимир. Няма да ги оставим на французите. Ваше сиятелство, дошъл е управителят на лудницата. Какво ще заповядате? Какво ще заповядам ли всички да заминат и толкова? А лудите да ги пуснат из града? Щом у нас луди командуват армията, какво ще придираме на тия? На запитването за затворниците, които бяха в тъмницата, графът я извика на управителя. Какво искаш? Да ти дам за конвой два батальона ли, които нямам? Пуснете ги и толкова. Ваше сиятелство има политически. Мешков, Верещагин. Верещагин, той още ли не е обесен? Викна Растопчин. Да ми се доведе, 25-то римско, към 9 часа сутринта, когато войските бяха тръгнали през Москва, никой вече не идеше да пита за нареждания от графа. Всички, които можеха да заминат, заминаваха по своя воля. Ония, които оставаха, решаваха сами какво трябва да правят. Графът заповяда да впрягат, за да отиде в Соколники, и навъсен, жълт и мълчалив, седеше с кръстени ръце в кабинета си. На всеки администратор в спокойно, не бурно време му се струва, че цялото подведомствено немо народонаселение се движи само с неговите усилия и в това съзнание, че е необходим, всеки администратор чувствува главната награда за своя труд и усилия. Лесно е да се разбере, че докато историческото море е спокойно, на управителя-администратор – в неговата малка лодчица, който се опира с върлина до кораба на народа, а и сам се движи, трябва да му се струва, че корабът, о който той се опира, да се движи благодарение на неговите усилия. Но достатъчно е да се извие буря, да се развълнува морето и да се раздвижи самият кораб. И заблудата става невъзможна. Корабът плува със своя голям, независим ход. Върлината не стига до плаващия кораб, и изведнъж управителят се превръща от положението си на властник и на източник на сили в нищожен, безполезен и слаб човек. Растопчин чувстваше това и тъкмо то го дразнеше. Началникът на полицията, който бе спрян от тълпата, и адютантът, дошъл да доложи, че конете са впрегнати, влязоха едновременно при графа. И двамата бяха бледи и началникът на полицията, след като предаде, че е изпълнил поръчението, каза, че в двора на графа има грамадна тълпа народ, която иска да го види. Без да отговори ни дума, Растопчин стана избързи с бързи крачки отиде в разкошната си светла приемна, приближи се до вратата на балкона, хвана дръжката й, пусна я и отиде до прозореца, от който по-хубаво се виждаше цялата тълпа. Високият момък беше в първите редици и размахал ръка, говореше нещо с строго лице. Окървавеният ковач стоеше мрачен до него през затворения прозорец се чуваше глъчката. Готова ли е колата? Рече Растопчин, като се дръпна от прозореца. Готова ваше сиятелство, каза адютантът. Растопчин пак отиде до вратата на балкона. Но какво искат те? Попита той началника на полицията. Ваше сиятелство, те казват, че се събрали по ваша заповед да се бият срещу французите и викаха нещо за измяна. Ама че буйна тълпа, ваше сиятелство аз едва можах да се отскубна. Ще се осмеля да предложа, ваше сиятелство. Можете да си вървите и без вас знам какво да правя. Извика я досано разтопчин. Той стоеше до вратата на балкона, загледан в тълпата. Ето какво направиха с Русия те. Ето какво направиха с мене те. Мислеше разтопчин, усещайки как се надига в душата му неудържим гняв срещу някого, на когото можеше да се припише причината за всичко, което се бе случило. Както често става с буйните хора, гневът го беше вече обхванал. Но той търсеше сега предмет, върху който да го излее. ло ло, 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 попюлъс, ло, лай, мислеше той, загледан в тълпата. Лоп, лебеку, илс, онт, су, пар, леур, су, тисе. Ил, леур, фаут, уне, вид, стиме. Мина му през ума, като гледаше високия момък, който размахваше ръка. А това му мина през ума, защото на самия него бе потребна тая жертва, той е предмет за изливане на гнева му. Ето е тая сган, отайката от на народа, плебеите, които те, поради глупостта си, дигнаха на крак. На тях им е потребна жертва. Готова ли е колата? Втори път попита той. Готова ваше сиятелство. Какво ще заповядате за Верещагин? Той чака на входната площадка, отговори адютантът. А, извика Растопчин, сякаш поразен от някакъв неочакван спомен и като отвори бързо вратата, излезе с решителни крачки на балкона. Глъчката тутък си отихна, шапки и фуражки бяха свалени и всички очи се дигнаха към излезлия граф. «Здравейте, момчета!» – каза графът бързо и високо. «Благодаря ви, че дойдохте. Аз е и сега ще сляза при вас. Но преди всичко трябва да си видим сметките с един злодеец. Трябва да накажем злодееца, поради когато загина Москва. Почакайте ме!» и графът пак тъй бързо се върна в покоите си, като затръщна силно вратата. И стълпата премина одобрителна глъчка от удоволствие. Той, значи, ще нареди всичките злодейци. А ти думаш, французина, той ще ти развърже тебе цялата дистанция. Казваха хората, сякаш се окоряваха един друг в неверие. След няколко минути от парадната врата, бързо излезе един офицер, заповяда нещо и драгуните се изпънаха тълпата от балкона жадно се придвижи към входната площадка. Растопчин излезе на входната площадка с ядосано бързи стъпки и погледна наоколо си, като че търсеше някого. «Де е той?» – каза графът и в същия миг, видя, че иззад ъгъла на къщата между двама драгуни, се появи момък с дълга тънка шия, с глава, избръсната до половината и обрасла. Той млад човек бе облечен в ужулено, някога контежко лисиче, кожухче с лице от син плат, и смръсни, конопени затворнически гащи, напъхани в неизчистени, износени тънки бутуши, на тънките слаби, крака тежко висяха окови, които затрудняваха нерешителния вървеж на момъка. А, рече Растопчин, като извърна бързо поглед от момъка в лисичето кожухче и посочи долното стъпало на входната площадка. Оставете го там! Момъкът, раздрънквайки оковите си, пристъпи тежко на посоченото стъпало, като придържаше с пръст яката на кожухчето, която го стягаше, извърна два пъти дългата си шия, въздъхна и с покорен жест сложи на корема тънките си ръце на човек, който не е работил. За няколко секунди, докато момъкът се нагласи на стъпалото, се възцари мълчание. Само отзад, дето хората се натискаха в едно място, се чуваше пъшкане, охкане, блъсканици и тропот на размърдани крака. Растопчин, който чакаше момъкът да застане на посоченото място, се мръщеше и потъркваше с ръка лицето си. Момчета, каза Растопчин с метално звънлив глас. Той е човек, верещагин, е мерзавецът, поради когато загина Москва. Момъкът с лисичето кожухче стоеше в покорна поза, малко поизгърбен, скръстил китките на ръцете си върху корема. От му лице, с изражение на безнадежност, обезобразено от бръснатата глава, бе наведено надолу. При първите думи на графа, той бавно дигна глава и погледна отдолу графа, сякаш искаше да му каже нещо или поне да срещне погледа му. Но Растопчин не го гледаше. Една жила по дългата тънка шия на момъка се изопна като въже и посиня зад ухото му, а лицето му неочаквано се изчерви. Всички очи бяха насочени към него. Той погледна тълпата и сякаш обнадежден от изражението, което бе прочел по лицата на хората, тъжно и плахо се усмихна и пак наведе глава и поразмести краката си на стъпалото. Той измени на своя цар и отечество, той се предаде на Бонапарт. Той единствен между русите посрами името на Русина и Москва загина от него, каза Растопчин с равен, рязък глас. Но изведнъж бързо погледна надолу, към Верещагин, който продължаваше да стои в същата покорна поза. Сякаш тоя поглед го накара да избухне и той дигна ръка и почти кресна, обръщайки се към народа. Съдете го вие и се разправете с него. Давам ви го. Хората мълчаха и само все по-силно и по-силно се натискаха един друг. Ставаше непоносимо да се опираш един от друг, да дишаш в тая заразена душна горещина, да нямаш сили да помръднеш и да очакваш нещо неизвестно, неразбираемо и страшно. Хората от предните редици виждаха и чуваха всичко, което ставаше пред тях, и всички си сплашени, широко разтворени очи, изяпнали уста напрягаха всичките си сили, за да задържат с гърбовете си напора на задните. Удрете го, нека да загине изменникът и да не позори името на Русина. Викна Растопчин. Сечете, аз заповядвам, като чу не думите, но гневните звуци на Растопчиновия глас, тълпата изохка, и се придвижи, но отново спря. Графе, обади се плахият и в същото време театрален глас на Верещагин сред отново настъпилата минутна тишина. Графе, един бог е над нас, рече Верещагин, като дигна глава. И дебелата жила на тънката му шия отново се наля, с кръв и червенината отново заля лицето му и изчезна. Той не довърши онова, което искаше да каже. Сечете го! Аз заповядвам, изкрещя Растопчин, като неочаквано побледня също като Верещагин. Саби вън, извика офицерът на драгуните и сам извади сабя. Втора, още по-силна вълна, размърда народа и като пропълзя до предните редици, бутна предните, полюшна ги и ги закара чак до стъпалата на входната площадка. Високият момък с вкаменено изражение на лицето и дигната ръка беше до Верещагин. Сечи, рече почти шепнешком офицерът на драгуните и един от войниците си скривено от злоба лице, изведнъж удари Верещагин по главата стъпото на сабята си. А? Извика късо и очудено Верещагин и се озърна оплашено, сякаш не разбираше защо направиха тъй с него. Също такова изохване от очудване и ужас пропълзя по тълпата. О, Господи! Чу се нечие тъжно възклицание. Но след възклицанието от очудване, което Верещагин изпусна, той извика жално от болка и той е вик го погуби. Напрегнатата до крайна степен преграда на човешкото чувство, която още задържаше тълпата, мигновено се скъса. Престъплението беше започнато, то трябваше да се довърши. Жаловития тукорен стон бе заглушен от страхотния и гневен рев на тълпата. Подобно на последната седма вълна, която разбива корабите, тая последна, неудържима вълна полетя от задните редици, Стигна до предните събори ги и погълна всичко. Драгунът, който бе ударил, поиска да повтори удара си. С ужасен вик, закривайки се с ръце, Верещагин се хвърли към народа. Високият момък, в когото се блъсна, впи ръце в тънката шия на Верещагин и като извика дивашки, падна заедно с него под нозете на струпалите се, заревали хора. Едни биеха и дърпаха Верещагин, други – високия момък. Виковете на притиснатите хора както и на ония, които се мъчеха да спасят високия момък, само възбуждаха и яростта на тълпата. Дълго време драгуните не можаха да освободят окървавения полужив, пребит работник. И дълго време, въпреки трескавата си бързина, с която тълпата се мъчеше да довърши започнатата веднъж работа, уния, които биеха, душеха и дърпаха верещагин, не можаха да го убият. Тълпата ги притискаше от всички страни, люшкаше се с тях в средата, като еднородна маса от една страна на друга и не им даваше възможност нито да го убият, нито да го оставят. Удряй го с секирата, какво толкова премазаха. Изменник, христа продал. Жив, жилъв, каквото си е надробил. С секирата. Жив ли е още? Едва когато жертвата престана да се бори и виковете и се замениха от равномерно проточено хъркане, тълпата почна бързо да се раздвижва около лежащия окървавен труп. Всеки се приближаваше, поглеждаше онова, което беше направено, и с ужас, укор и очудване се натискаше назад. О, Господи, народ, като звяр, как ще остане жив? Чуваше се сред тълпата. И е млад момъкът, навярно търговец, виж какви хора! Разправят, не бил той, че как да не е той. О, Господи, пребили другия, казват, полумъртъв. Ей хора, който няма страх от Бога, Приказваха сега същите хора, гледайки с болезнено съжалително изражение трупа с посиняло, цялото в кръв и прах лице и разсечена дълга шия. Един осърден полицейски чиновник, който сметна, че е неприлично трупът да бъде в двора на негово сиятелство, заповяда на драгуните да го измъкнат на улицата. Двама драгуни хванаха обезобразените крака и повлякоха тялото. Окървавената и изцапана с прах, мъртва, Бръсната глава на дългата шия се влачеше, превъртайки се по земята. Хората се притискаха, за да бъдат по-далеч от трупа. Когато Верещагин падна и множеството с див вик се натисна и разлюля над него, Растопчин изведнъж побледня и вместо да отиде към задната входна площадка, до която го чакаше каляската му, наведе глава и без сам да знае накъде и защо, тръгна с бързи крачки по коридора, който водеше за стаите на долния етаж. Лицето на графа беше бледо и той не можеше да спре треперещата си като треска долна челюст. Ваше сиятелство насам, къде ще обичате? Заповядайте насам, обади се зад него треперещ и сплашен глас. Граф Растопчин не можеше да отговори нищо и като се обърна послушно, тръгна нататък, дето му сочеха. До задната входна площадка чакаше каляската. Далечният шум на ревналата тълпа стигаше и до тук. Граф Растопчин бързо седна в каляската и заповяда да карат към крайградската му къща в соколники. Когато излезе на улица Мясницкая и вече не чуваше виковете на тълпата, графът почна да се разкаива. Спомни си сега с неудоволствие вълнението и оплахата, които бе проявил пред подчинените си. Ло попюла са стейт терабъл, еластейт хидъл се, мислеше той на френски. Илсонцом цом мелес Лоупско он ни пелт апаисерко авец ди лочер едно графе, един бог е над нас. Спомни си той неочаквано думите на Верещагин и по гърба му полазиха неприятни мразовити тръпки. Но това беше за миг и граф, разтопчин, се усмихна презрително сам на себе си. Джей авайс ди аутрес девоирс, помисли той, ил фалаит апаисер лопелпле. Биен Отрес Вицтимес Онт Пери Ед Пери Сент пор Ла Биен 2 и той почна да мисли за общите си задължения към своето семейство, към своята, поверена нему, столица и за самия себе си. Не като за Фьодор Василиевич, Растопчин той мислеше, че Фьодор Василиевич, Растопчин жертвува себе си за Биен Пъблик 3, но за себе си като главнокомандуващ, представител на властта, и пълномощник на царя. Ако аз бях само Фьодор Василиевич, молигне ди цондуите ораит ете таут аутремент тръце е четири, но аз бях длъжен да запазя и живота, и достоинството на главнокомандуващия. Едно народната тълпа е страшна, тя е отвратителна. Те са като вълците. С нищо друго не можеш ги окроти освен с месо. Две аз имах други задължения. Трябваше да се успокои народът. Много други жертви загинаха и гинат за общото благо, 3. Общественото благо, 4. Пътят на живота ми щеше да бъде начертан съвсем иначе, полюляван лекичко върху меките ресори на колата и не чувайки вече страшните звуци на тълпата, Растопчин се успокои физически и както става винаги, заедно с физическото успокоение, умът му съчини фалшиви причини за нравствено успокоение. Мисълта, която успокои Растопчин, не беше нова. От свят светува и хората се убиват един друг – Никога ни един човек не е извършил престъпление над себеподобния си, без да се успокои от същата тая мисъл. Тая мисъл е лабиен публик предполагаемото благо на другите хора. За човек, който не е обхванат от страст, това благо никога не е известно. Но човек, който извършва престъпление, винаги знае със сигурност в какво се състои това благо. И Растопчин сега знаеше това. Той не само не се окоряваше в разсъжденията си за извършената постъпка, но намираше причини за самодоволство, че тъй сполучливо бе се умял да се възползва от това е и пропус, да накаже един престъпник и едновременно да успокои тълпата. Удобен случай, Верещагин бе съден и осъден на смъртно наказание. Мислеше Растопчин, макар че Верещагин беше осъден от сената само на каторжна работа. Той беше предател и изменник. Аз не можех да го оставя ненаказан и после и Ефейсаис «Ди уне пиер За успокоение аз дадох жертвата на народа и наказах със смърт злодееца. С един куршум два заека, когато пристигна в градската си къща и почна да дава разпоредби по домашните си работи, графът напълно се успокои. След половин час той пътуваше с бързи коне през Соколнишко поле, без да си спомня вече за онова, което бе станало и мислейки само за това, което ще стане. Той отиваше сега към Ялския мост, където, както му бяха казали, бил Котузов. Във въображението си граф Растопчин приготвяше гневните и остри думи, които ще каже на Котузов заради неговата измама. Той ще даде на тая придворна лисица да разбере, че отговорността за всичките нещастия, които ще произлязат от изоставянето на Москва, от гибелта на Русия, както мислеше Растопчин, ще падне върху неговата изумяла стара глава. Обмисляйки онова, което щеше да му каже, Растопчин се обръщаше гневно в каляската и ядосано се оглеждаше в страни. Соколнишко поле беше пусто. Само в края му, до старопиталището и лудницата, се виждаха купчини хора в бели дрехи и други, няколко такива хора, които вървяха поединично из полето, като викаха нещо и размахваха ръце. Един от тях хукна да пресече пътя на каляската на граф Растопчин. И самият граф Растопчин, и кочияшът му, и драгуните – всички с смътно чувство на ужас и любопитство гледаха тия пуснати луди и особено Оня, който тичаше към тях. Заклатен на дългите си тънки крака, с развят халат, той луд тичаше стремително, без да откъсва очи от разтопчин, като викаше нещо с пресипнал глас и му правеше знаци да спре. Обрасло с неравни папери брада мрачното и тържествено лице на Лудия беше слабо и жълто. Черните му ахатови зеници играеха тревожно в долната част на очите му, която беше шафранено жълта. Стой! Спри! Аз ти казвам! Извикваше той пронизително и задъхан, отново викаше нещо с внушителни интонации и жестове. Той се изравни с каляската и почна да тича наспоред с нея. Три пъти ме убиха, три пъти възкръсвах от мъртвите. Те ме биха с камъни, разпънаха ме. Аз ще възкръсна. Ще възкръсна. Ще възкръсна. Разкъсаха тялото ми. Царството Божие ще се разруши. Три пъти ще го разруша и три пъти ще го въздигна, викаше той, засилвайки все повече и повече гласа си. Граф, разтопчин, изведнъж побледня. Тъй както побледня, когато тълпата се нахвърли срещу Верещагин. Той се обърна. Кар, карай по-бързо, викна той с разтреперан глас на кочияша каляската се понесе с най-силния бяг на конете, но граф Растопчин дълго още чуваше зад себе си той е отдалечаващ се безумен и отчаян вик, а пред очите си виждаше само очудено оплашеното, окървавено лице на изменника в кожухчето. Колкото и пресен да беше тоя спомен, граф Растопчин чувствуваше сега, че дълбоко, до кръв се бе врязал в сърцето му. Сега той ясно чувствуваше, че кървавият белек от този спомен никога няма да зарасне, но напротив, колкото по-нататък, толкова по-злобно, толкова по-мъчително ще живее в сърцето му този е страшен спомен до края на живота му. Струваше му се, че чува звука на гласа си. Сечете го, с главата си ще отговаряте пред мене. Защо казах тия думи? Каза ги някак без дъща. Можех да не ги кажа, помисли той. Тогава нищо нямаше да има, той видя оплашеното. А след това, изведнъж, ожесточилото се лице на драгуна, който бе ударил оня, и погледа с мълчалив, плах укор, който му хвърли той юноша в лисичето кожухче. Но аз сторих това не за себе си. Влъжен бях да постъпя така. Лоплебе, латраитре, лабиен пъблик. Помисли той. Сганта, злодеецът, общественото благо, при Ялския мост, войската все още се натискаше. Беше горещо. Навъсен и унил, Котузов седеше на пейка до моста и рисуваше по пясъка с къмшика си, когато една каляска шумно спря до него. Човек в генералски мундир и шапка с пера, с очи, които играеха гневно или, може би, оплашено, се приближи до Котузов и почна да му говори нещо на френски. Беше граф Растопчин. Той каза на Котузов, че е дошъл тук, защото няма вече нито Москва, нито столица, а има само армия. Друго би било, ако ваша светлост не бе ми казал, че няма да даде Москва без още едно сражение. Всичкото и нямаше да стане, каза той. Котузов гледаше разтопчин и сякаш не разбирайки значението на отправените към него думи, усърдно се мъчеше да прочете нещо особено, изписано в тоя миг по лицето на човека, който му говореше. Разтопчин се смути и млъкна. Котузов леко поклати глава и без да откъсва изпитателния си поглед от лицето на Растопчин, тихо каза. Да, аз няма да дам Москва без сражение. За съвсем друго нещо ли мислеше Кутузов, когато изрече тия думи, или пък, знаеки тяхната безсмисленост, нарочно ги каза, но граф Растопчин не отговори нищо и бързо се отдалечи. И чудно нещо. Московският главнокомандуващ, гордият граф Растопчин, взе в ръка към Шик, отиде при моста и почна с вик да разгонва струпаните каруци.